Всемогъщи Боже, слава да бъде на името Ти, слава Тебе, Свята Тройце, благодариме Ти, че ни пазиш, благодариме Ти, че ни помагаш, благодариме Ти, Господи, слава Тебе. Молиме Те, прости ни, каквото Те оскърбихме и през тази седмица. Молиме Те, благослови домовете ни, благослови роднините ни, близките ни, привличай ги към себе си, Господи, пази ги. Пази нас от влиянието на този покварен свят. Господи, пази страната ни от катастрофални земетресения, наводнения, бури. Господи, пази страната ни от войни. Молиме Те, благослови, Господи, най-малките, тия, които не могат да познаят левица от десницата, пази ги от настинки, от грипни епидемии. Молиме Те и за детенцето на брат Антонио Теодор и цари стомахчето му, помилвай го, има болки в стомаха, благослови сестра Елия и цари щитовидната жлеза, благослови Симеонка и цари щитовидната жлеза, ако има и други сестри с проблеми на щитовидната жлеза и цари ги и помилвай ги, Господи, слава Тебе. Молиме Те за сестра Стойна от Ямбол, дай пълна победа и пълно изцеление, унищожи това образование на врага, смъмри дявола, отстрани го, Господи, ето тя се кае за себе си и за дома си, благослови сина и Атанас, Господи, развържи това момче, освободи го от нечестивите духове, от зависимост на цигари, Господи, молиме Те и за Димитър, освободи го от страховете. Господи, другия Димитър, развържи го от атаките на лукавия. Молиме Те за Николай на Страцецка, развържи го и освободи го. Молиме Те за Николай на Лилиана, милост, Господи, за Николай на Стра Марта. Смили се за тия младежи, помилвай ги, развържи ги. Молиме Те за големия Димитър и цари. Главата му и премахни, Господи, синозит ли, какво го души и го дави там, помилвай го. Господи, смили се за сестра, не живей, цери краката и помилвай я. Милост, Господи, за Маргарита, за мъжа и Цоню, наводнението отнесло цялата им къща с всичките покъщания, благослови и Светослав сина им, помилвай тия хора. Молиме Те за Йордан в пещера, получил е некво осложнение, помилвай той човек, правена му операция на главата, беше добре, ставаше, ходеше. Сега Те молиме, помилвай го, Господи, него и целия му дом, опази Лиляна дъщеря му, Ивана дъщеря му, съпругата Надежда. Господи, помилвай целия дом, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи, молиме Те, бъди с нас в това събрание. Бъди, ръководи ни, Душе Святи, молиме Те Ти да ръководиш това събрание. Молиме Те за благодат, за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене и слушане и благодат за изпълнение на Твоите заповеди, за да не бъдеме само забравливи слушатели, но внимателни изпълнители на Словото. Господи, промисли за работа на Йонка и на Русица, благослови и промисли, Господи, за работа на Наташа и Русица. Промисли и за други наши сестри и брати, които са безработни. Промисли, Господи, за работа на всички уния, които желаят да работят. Ти знаеш всички свободни работни места в този град и затова Те молиме да им помогнеш да си намерят подходяща работа и да се трудат и да си изкарват прехраната. Господи, ръководи ни и пази ни, помагай ни, Господи, и опази ни сега, идват грипни епидемии, опази и Твоите чада и домовете на Твоите чада от Твоя демон, на Твоя грип. Господи, пази ни от настинки, от препъване, от падане, от нараняване, от катастрофи. Пази ни, Господи, ръководи ни, слава Тебе. Пази домовете ни от магиосници, гадатели, Господи, никаква клетва и заклинание да не докоснат домовете на Твоите чада.
Моля те, пази и църквата си. Господи, помилвай църквата си, слава да бъде името ти. Помогни църквата да извърши това, за което си е призовал, да си спасяват души и да благовества в този свят. Употреби ни нас, както на Тебе угодно, в утрешния неделен ден изпрати, отвори врати пред нас и прати люди, които да чуят, които да се интересуват от Твоето вечно Слово. Слава Тебе! Помогни ни, Господи, да проповядваме чистото и пълно Евангелие и пази ни да не се отклониме нито наляво, нито надясно. Ти си дал това условие, за да имаме добър успех където и да идеме. Господи, слава да бъде името Ти, благослови ни с нас и при нас остани, Душе Святи, живо прорящи Душе Святи, оживявай ни, укрепай здравето и силите ни. Благослови, Господи, ето чуваме и се обаждат и по телефона, някакъв немощен дух напада. Мъже и жени, не знаеме откъде идва тая немощ, но ние те молиме този немощен дух да се маха от домовете на християните. В името на Исус напускай домовете на християните. Душе болестен и нечист. Слава да бъде на името ти. Молиме те за сестра Христина за пълно изцеление на ръката и молиме те за сестра Мария. Господи, помилвай я, Мария Кожухарова, и цери главата и паднала и си ударила в църквата. Господи, помилвай я, слава да бъде ни мето ти. Ето ни такива, каквито сме, Господи, помилвай ни, благослови ни, употреби ни, ръководи ни и пази ни, Господи. Над Тебе се надяваме, в Тебе предаваме живота си с пълно упование и доверие в Теб. Господи, слава Тебе! Господи, помилвай ни. Молиме Ти за Любомила, развържи, освободи от това, дето я тормози и измъчва. Мир да настане в нейната душа, Господи. Благословено да бъде името Ти. Милост за Деяна, която е в Кипър, Господи. Това момиче се е подлъгала по някакъв кипърет, но майка му не се е съгласила да се ожена, защото тя е чужденка, българка и сега тя се отчаяла, пропила се, срещни я, освободи я, направи така, че да се погнуси от алкохола и да се свесне и да се дойде на себе си като блудния син и да се върне, Господи, при Тебе също благослови майка и която е в Италия и цели зъбите и цели венците и Господи да настане мир и в нейното тяло и в нейния дух. Слава Тебе! Молиме Те за всички наши сънародници, пръснати по лицето на целия свят, където са отишли да си изкарват прехраната. Пази ги и помагай им. Молиме Те, пази ги от всякакво зло. Ето, Господи, не знам какво стана с тия. Тая лавина в Хималайте, около 25-6 души са затрупани. Ако има и там българи, опази ги да се приберат живи и здрави в България. Благодариме Ти, славиме Ти и се величаваме, Свята Тройце, поклон на святото Ти име. Амин. Няма да ги, нали, българи? Няма ли българи? Има трима живи, които са живи. Но са живи и трима. Румен Воденичаров и дъщерите, бившия депутат. Няма. И пази Господ. Така се молиме и Той ги пази. Инициатива, молебен по най-страшните пътища, които стават най-много катастрофи. Сложиха една икона и я разкараха по пътя с един пикап. Къде е това? В България. А, където стават катастрофи. По всички тия пътища да освещем. Добре.
469-та песен. 469. Станете сега, възкликнете, умити в кръвта на Христа. И нова ви песен запейте, как Бог опрости ви греха. Ликуйте, ликуйте, станете, славете Христа. Диригент ли си? Какво правиш? Диригент ли си? Какви са тия? Добре, няма. Извинявайте много. Моля. Къде ходиш на църква? Не знам, но песта много ме вдъхновява. Ходиш някъде, където пляската и скачате. 570. Всичко кажи на Исуса. Сърце не дей такова. Исус е твой баща. Всичко с любов му кажи.
Тропа по стените. Как не разбира? Не разбирам. Не разбирам, защото по същия начин един младеж носкаше, трескаше, дойдоха, забиха го полицайки и от тогава е кротък. От тогава е кротък. Нали? Аз ти казвам, тук нема я днеска тази сестра, ще ти кажа. Биеше, посегаше и майка си. Додоха два полицаи, караха го, арестуваха го, билнали са го малко и тогава е много кротък. Всичко обвиняваме за всичко Сатана. Сатана е виновен, Сатана е виновен, Сатана е виновен. Сатана е виновен, ама смирение. Кво да правим? Ние се молим, аз се моля нощно време за него, всеки нощ се моля. Покаяние на майката и на бащата, той има и баща и майка. Да се позаинтересуват малко за това момче. Еме, моли се, еми за... моли се, ама... Той е син, трябва да се заинтересуват, не само да се моли. Не само да се моли. И църквата, давай сега, ние сме виновни, че той блъска по стената. Че не се молиме как трябва. Еми, молиме се, ето, винаги. Ма не го казваш, ама ти всеки път. Какво да правим ние? Защо ми се оплаква сега на мене, когато съм на авона и хората пеят и ти виждаш, че сме прекъсва службата? Какво е това? Еми, извинявай ми, съобразявайте се. Е, сега се молихме за Николай, той блъскал по стената и хората казали, че ви изгорим от тук. Нощно време блъска по стената, не е добре учето, ама какво да правим сега? Майка му, баща му си панали, кой накъде види, оставили Николай на бабата и сега църквата, какво да прави църква? Молиме се, постиме, викаме за Николай, ето сега се молихме за Николай. А тя не се съобразява, нощно време звъни по 12 часа, Николай, моля ти се моли. Моли се, ама покайте се, покайте се. Майка му не се е покаяла, баща му не се е покаяла. И то за това става това. За да може Господ да ги привлече тия родители, да се опомнят, защото се пържат в ада. Зарязали го там на бабата и кой накъде види. Така е, за съжаление. А ние ще се молим за Николай, ама какво да правим сега? Вие знаете, тук е една пълничка жена, дето се е оженила за мюсулмани. И съседката й, нейният син, бил не е там в апартамент и тормози целият. И ме пита, какво да прави? Ме викам, извикайте полиция да малко да го стреснат. И извикали полицаите, той ударил един полицай, те го карали полицията, набили го и сега той е кротък и смирен. Мирува, ни бие майка си, ни тропа, ни бесне. Имаше едно момиче там от младост, тормозише родителите.
Караха го малко в четвърти километър. Укроти се. Не знам какво му правиха там. Укротиха. Ние се молиме за него. Обаче това са разглезени синове и дъщери. Вилнеят и какво ще вилнее, какво ще блъсне. Ето, и той вилнееше сега преди малко, няма вече. Какво ръко махаш, какво плескаш? Има църкви, където плескат. Отивай там, плескай колко и тук няма да плескат. Тук ще стоите пред Бога, стои се с мирно, кротко пред Бога се стои. Може да извисиш глас, да прославиш Бога и така нататък. Нали, може ли, може ли, брат Петре, в църквата да играем кюче? Каме не може да играете кюче. Е да, защото ако е ръченица, ще може. Нема ръченица, нема кючек, тук не се играе. Ей там на поляната играйте, правете каквото искате. Пред Бога си стои мирно и тихо. Пред Бога си стои мирно и тихо. Защото това са духове, които ги разиграват младите, а те си въобразяват, че хвалят Бога. Сега на Коста баба му се обади сутринта преди. Сутринта е чула глас, който е казал. Този свят е не само нечестив, но и страшно покварен. Страшно е покварен този свят. На времето, нали, аз се моля и казвам, Господи, благослови България, благослови град София, благослови. Ако ти покажа какво става в град София, ще ти настръхне косата. И ми показа 2-3 случая. Едно момиче, което много весело, радостно, сега унило, баща му е изнасило. Там едно момче и пак баща му изнасило и момчето. И какво е това? Тя се връща от работа и гледа гнусоти. Заварила мъжа си с една ученичка. Друг не знам какво. И какво е това? Какво е това? Този свят е покварен. Бог го вижда. И ще ни изтреби, ако не се опомни. Сега не искам да я коментираме сестра Марта, но всеки ден ми звъни. Всеки Божи ден. Николай така, Николай, абе викай баща му, викай майка му, направете нещо, заведете го на лекар. Трябва, ние ще се молиме. Не, Господ трябва да го изцери. Не трябва да го изцери, ако искаш го изцери. Ако искаш ще го изцери. Разберете го това. Не, Бог е задължен да го изцери. Не е задължен. Защото Бог знае какво има в майка му, какво има в баща му, в баба му, ако не са се покаяли, няма да го изцери. Ще го изцери, когато се покаят. Когато се смират до земята. Се смират, а не с амбиции. Впрочем, аз съм виновен, защото като идвам тук, трябва да натисна тук едно червено бутонче и няма никой да ми звъни. Така че и вие го правете, като почне службата. Но моля ви се, молете се за Николай. Той е здраво момче, як е, метър и 80 ли, 90 ли и иска да си изразходва некъде силите и блъска по стените. Да ходите, играе бокс. Да играе бокс. Ми, да играе бокс. Да, бокс е проблема. Като иска да блъска и крушат на чудеш. Нема, има друго нещо. Защо не го доведе тук да се молим? Защо не дойде тук да седне Николай? И тя не идва. Еми не иска, и тя не идва. И кого да става? Нема ли пари? Нали, майка му работи в Англия и нямат пари за трамвай да дойдат. А тук е долу живеят след пазара. Пеша му е да дойде. Нали? В Красна поляна живеят. Не, не Красна поляна, а там от другата страна на Константин Величко, от другата страна. С едно билече. Да дойде тук, като идва, това е пътя. Общение с християните, общението с света води към това. Общение с света. Аз разбирам, ето е. Любомила също има проблем. Ама всеки път е тук. Всеки път е тук. Нали? И други, и други имат проблем. Но идват тук, като идват лека по лека, самото ни общение, гръща Святия Дух човек и му помага и го укротява.
и му помага. А като напуснат, като се отделят от църквата, ги хващат друг дух, светския дух, там да поддържават на света. И е писано какво става с такива, които обесолеят. За нищо не стават. Нито стават за тор, нито за нищо не стават. Стават само хората да ги тъпчат и да ги мачкат. Християни, които са отпаднали, отидат в света, стават за нищо. Хвърлят ги да ги тъпчат. Затова, който да си направи сметка, който става християнин, трябва да устои до край. Трябва да се устои до край. 620. Славно е да сме с Христа, как е сладко ходейки с Христа, как е сладко ходейки с Христа. Днем не плащат бедбеди, Бог се всичко нареди, о, как славно е да сме с Христа. Как е сладко ходейки с Христа, как е сладко ходейки с Христа. Сатана е разярен, но Бога поразен, о, как славно е да сме с Христа. Всеки ден аз ходя с Христа, всеки ден аз ходя с Христа. Днем не плащат медведи, Бог ще всичко нареди, о, как славно е да сме с Христа. Следващата. 730. Следващата, 621. Ако всичко имаш без Исус. Ако всичко имах без Исуса, то спечелил бих живота свой. Ай да не чрез земни придобивки, бих дарил сърце си стих покой. Ако всичко имах без Исуса, стойност има ли това за мен? Мога ли сравнита с радост земна, част един от Божи мир блажен? Залив липсва ли за твоя кора, нещо струват ли пари любов? Ако ни де ни долач надежда, що е слава в светни ми круга? Ако всичко има без Исуса, кой от кръста би прострал ръце? Можех ли по цели свят намери помощ, мир за моето сърце? Как суетно всичко в света е, без Исуса грях ни щета. Без Исуса в безконечна вечност, мрак, страдание, скръп и пустота. Ако бих живял сега без Него, що сторил бих смъртния си час? Без Христа в дола на мрачна сянка, без Христа обих погинала. О, да имах всичко в Исуса, ето лек за моята душа.
Всеки грех с любов ми той прощава, и понася всяка тегота. Ако имам тук Исуса само, и ще да заизме този свят. О, с Него всичко, всичко имам, най-щастлив се чувствам и Бога. Ами добре, стига толкова. Продължаваме с Евангелието от Светия Евангелист Йоан. Първа глава. В началото бе Словото и Словото беше у Бога и Словото бе Бог. То в началото беше у Бога. Всичко чрез Него стана. И без Него не стана нищо от това, което е станало. В Него бе животът и животът бе светлината на човеците. И светлината свети в тъмнината, а тъмнината не я схвана. Яви се човек, изпратен от Бога на име Йоан. Той дойде за свидетелство за светлината, за да повярват всички чрез Него. Не беше Той светлината, но дойде да свидетелства за светлината. Истинската светлина, която осветява всеки човек, идеше на света. Той бе в света и светът чрез Него стана, но светът не го позна. У своите си дойде, но своите му не го приеха. А на онези, които го приеха, даде право да станат Божии чада, т.е. на тези, които вярват Неговото име, които се родиха не от кръв, нито от плътска поход, нито от мъжка поход, но от Бога. И Словото стана плът и живя между нас и видяхме славата му, слава като на единородният от Отца, че беше пълно с благодат и истина. Йоан свидетелствува за Него и викаше: ето онзи, за когото рекох, който иде след мене ме изпревари, понеже беше по-напред от мене, защото ние всички приехме от Неговата пълнота и благодат върху благодат. Понеже законът бе даден от Мойсея, благодата и истината дойдоха чрез Исуса Христа. Никой никога не е видял Бога, единородният син, който е в лоното на Отца, той го изяви. И ето свидетелството, което Йоан даде, когато юдеите пратиха до него свещеници и левити от Йерусалим да го попитат: ти кой си? Той изповяда и не се отрече, той изповяда: не съм аз помазаникът. И попитаха го тогава: кой? Илия ли си? И каза: не съм. Пророкът ли си? И отговори: не съм. Тогава му рекоха: кой си, за да дадем отговор на онези, които са ни пратили? Какво казваш за себе си? Той каза: аз съм глас на един, който вика в пустинята: прав направете пътя на Господа. Както рече пророк Исаия. А изпратените бяха от фарисеите и попитаха го, като му рекоха: а защо кръщаваш, ако не си помазаникът, нито Илия, нито пророкът? В отговор Йоан им каза: аз кръщавам с вода, посред вас стои един, който вие не познавате. Онзи, който иде след мене, който ме изпревари, на когото аз не съм достоен да развържа ремъка на обущата. Това стана в Битания отвъд Йордан, където Йоан кръщаваше. На другия ден Йоан вижда Исус, идеш към него и казва: ето Божия агнец, който носи греха на света. Този е, за когото рекох: след мене иде човек, който ме изпревари, защото беше по-напред от мене. И аз не го познавах, но дойдох и кръщавам с вода за това, за да бъде той изявен на Израил. Йоан свидетелствува, казвайки: видях духът да слиза като гълъб над небето и да почива върху него.
И аз не го познавах, но онзи, който ме прети да кръщавам с вода, той ми рече: «Онзи, над когото видиш да снизи духът и да почива върху него, той е, който кръщава със Светия Дух. И видях и свидетелствам, че този е Божият син». На други ден Йоан пак стоеше с двама от учениците си и като се гледа Исуса, когато минаваше, каза: «Ето Божият агнец». И двамата ученици го чуха да говори така и тръгнаха след Исуса. И като се обърна Исус, видя, че идва след него, каза им: «Какво търсите?» А той му рекоха: «Рави», което значи учителю, «къде живееш?» Казва им: «Елате и ще видите». Дойдоха и видяха къде живее и останаха при него този ден. Беше около 10-я час. Единият от двамата, които чуха за Йоан, за него и го последваха, беше Андрей, брат на Симона Петър. Той първо намери своя брат Симон и му каза: «Намерихме Месия», което значи помазаник. Като го заведе при Исуса, Исус се вгледа в него и рече: «Ти си Симон, син Йонов, ти ще се наречеш Кифа», което значи Петър, камък, канара. На другия ден Исус поиска да отиде в Галилея и намери Филип и му каза: «Ела след мене». А Филип беше от Витсаида, от града на Андрей и Петър. Филип намира Натанаил и му каза: «Намерихме онзи, за когото писа Мойсей в закона и за когото писаха пророците, Исуса Йосифовия син, който от Назарет». Натанаил му рече: «От Назарет може ли да произлезе нещо добро?» Филип му каза: «Ела и виж». Исус видя Натанаил да идва към него и каза за него: «Ето истински израелтянин, у когото няма лукавство». Натанаил му каза: «От де ме познаваш?» Исус в отговор му рече: «Преди да ме повика Филип, видях, преди да те повика Филип, видях те, като беше под смокинята». Натанаил му отговори: «Учителю, ти си Божий син, ти си Израилев цар». Исус в отговор му каза: «Понеже ти рекох, видях те под смокинята, вярваш ли? Повече от това ще видиш». И рече му: «Истина, истина ви казвам, от сега ще видите небето отворено и Божиите ангели да възлизат и слизат над човешкия син». Амин. Да, може да се не. Автор на Евангелието от Йоанна е любимия ученик на Господ Исус Христос, Йоанн, който също е написал три послания и Апокалипсиса, Откровение. Името Йоанн означава «Господ е милостив» или «благодат». Това Евангелие е написано около може би късно, 85-та година, той е най-младия, пък е живял единствен той, оцелява от апостолите, всички други апостоли измират, биват убити, преминават през мъченическа смърт, а той доживява до над 120 години, но пък е бил заточен на остров Патмос. Той започва направо, без да обяснява родословието на Исус, но ние знаем за Йоан Кръстител, от Евангелието на Лука, което вече разгледахме, как неговия баща видя ангела в храма, те бяха бездетни, на дълбока старост. И вчера пак някаква сестра ми се обади нещо и ставаше дума за това, че те са вече, тя е на възраст, няма да роди, не може да роди, 40 години, не знам колко. Бог е който отваря утробите и Бог е който затваря утробите. Ние знаем, майката на Самуил, пророк Самуил, майката на Йоан,
кръстител Елисавета беше на възраст, майката на Дева Мария е била на възраст и когато вече е била на 3-4 години, тя, майката и баща и се преминали и се ядали в храма. И така, Иоанн започва направо с действието, служението на Йоанн Кръстител, да описва служението на Йоанн Кръстител пред теча, който идва преди Господ Исус Христос. Тук трябва да кажем няколко думи за Словото, защото в евангелските среди се употребява думата Словото за Библията, че тя е Словото. Обаче Библията има Слово, което е на Бога, има Слово, което е на дявола. Всичко ще ти дам, ако ми се поклониш. Това са думи казани от дявола. Има думи на юдейски родски. Какво ще ми дадете, ако ви го предам? Ако ви го предам. И тук става дума за Слово, което е излезнало от устата на Бога. От устата на Бога записано, чрез светите пророци, апостоли, евангелисти. От устата на Господ Исус Христос. Библейска лига разпространява едни библии, ние тук ги раздадахме червените библии, сега има сини, ако некои иска. Думите, изговорени от Исус, са записани с червени букви, за да се знае какво е Слово Божие. Защото вътре има неща, порази го с меча, направи това, еди какво си, предаде еди кой си, има история, има различни неща. Така че правилно е да се говори за Библията, че това е свещеното писание. Светото или свещеното писание. Цялото то е Богов вдъхновено. Но не всички думи в тая Библия са Богов вдъхновени. Не може да е боговдъхновена думата на Юда. Какво ще ми дадете да ви го предам? Бог ли говори? Друг говори. Ето, показа му за един миг всички богатства на целия свят. На мене е дадено и аз го давам комуто си искам. Поклони ми се и ще го дам на тебе. Това са думи на Сатана. Това не е Божие слово. За съжаление, не се разбира, има спорове, ако се срещнеме с некои евангелски пастир, ще по-да се карат с мене. Не, ти не си прав, то всички тия думи са боговдъхновени. Ама не са боговдъхновени думите на дявола. Бог ли го вдъхнови дявола да говори и да изкушава? Бог ли вдъхнови парисеите да викат, разпни го? Бог ли ги вдъхнови? Разпни го. Бог ли вдъхнови Пилат да каже, не намирам никаква вина в този праведник, но ще го накажа. Що ще го накажеш, като не намираш вина? И що не е виден, как ще го накажеш? И го даде да го накажат и го пребиха от бой, 90 удара с камчици, разкъсано му тялото, а не намира никаква вина. Бог е справедлив. Това са думи на Пилат, това са думи на фарисеи, думи на... Затова добре са направили от Библейска лига, че думите на Исус са ги отделили от другите думи, за да може ние като четеме да се съобразяваме с тия неща. Освен това, при преводите, пак ми казвам, има неща, които ние ги четеме така, но като се чете в гръцкия превод, ще се види, че има разлика в някои неща и не бива да се... Пащаме за тая дума, за тая буква и така нататък. Ето тук са различните евангелия, са червено. Не трябва да се хващаме, защото буквата убива. Буквата убива, а духът животвори. И трябва да търсиме духа. И тук става дума за словото с главна буква. Запомнете го това. Не за всяко слово. Не всеко слово е животворящо. Думите на Исус са тия, които имат дух и живот. Нашите думи нямат дух и живот. Нашите приказки, нашето говорене. Неговите думи имат дух и живот. А това слово с главна буква
Бог каза да бъде светлина и светлината дойде. Да бъде твърд, да бъде това. И ние не можем да си представиме какво представляваме във Вселената. Аз се зачетах вчера нещо там за Вселената. Нашата планета Земя е като една прашинка във Вселената. Пак човеците, пак сме още по-малки от прашинките. И хулиме Бога, и ругаеме Бога. И сега там вчера имаше един случай. Едно момче не е добре, психически не е добре, обладано. Обаче дядото на това момче е бил богохулник и е хулил Бога. И сега хората роптаят. Защо? Защо? Къде е Бог? Еми къде е Бог? Бог е справедлив. Шамари 4 поколения назад. Затова да внимават хората какво говорят. Бог поругаем не бива. Нема да бъде Бог да се остави да го ругаят човечеството. Нема как да стане. И така, Йоан идва за да свидетелства за истината, за да свидетелства за светлината. Светлината дойде, но човечите не я приеха. Защо не я приеха? Защото делата им са зли. И оня, който върши зли дела, той не ходи към светлината. Той ходи да ги върши на тъмно. Кръците, разбойниците вършат на тъмно кражбите, под масата, не знам как ти, те си има там, как да ги правят далавери, не излизат наяве да кажат, аз откраднах толкова пари от държавата. Нали, нема да стане и нема да го кажат. И те го правят на тъмно и не обичат светлината. А светлината дойде между своите си и те не го познаха и не го приеха, не можаха да го приемат. И той ни предупреждава, нали, Исус ни предупреждава, че врагове на човека ще бъдат неговите домашни. И неговите домашни ще бъдат. Не си добре, какво правиш, защо се въздържаш? Защо се въздържаш? Може да останеш импотентен. Отивай там по проститутки. Това го съветва майка му и баща му. Или пак, защо се въздържаш? Събери се с приятели, пийте, яжте, хапнете, пинете. И после, сина ми пияница, ми пияница, ти си го натикал там. И, нали, аз съм го повтарял много пъти за този унгарски професор, който пише една книга «Чиста младеж» и в тая книга пише «За всички пороци има затвори и болници». За въздържателите няма нито болници, нито затвори. За въздържателя няма нито болници, нито затвори. Помислете и ще видите. За алкохолиците има специална, тук в Суходол има и лекува. Нали, за развратниците има венерически болници. За други има най-различни болници. За въздържателите няма болница. И затова, но за да бъдеш въздържател, трябва да се ограничаваш. Да се... За съжаление, в училищата и навсякъде се рекламира на младежите да бъдат освободени от всякакви, както те казват, суеверия. От всякакви суеверия. Да не вярват в Бога, да не се въздържат и сигурно сте виждали разни такива билбордове. За добрите деца е позволено да правят само добро. А за лошите каквото си искат. Какво значи това? Деца, бъдете лоши. Това означава. Това се рекламира. Вие може да правите какво си искате. За добрите деца могат да правят само добро. Лошите, какво си искат. И са нарисувани ангелче и дяволче там. Т.е. следвайте дяволите. И ето тия хора не обичат светлината. Те рекламират тъмнината. Те рекламират тъмнината. Децата да бъдат разкрепостени от разни религиозни заблуди, да бъдат разкрепостени. И разкрепостиха децата и ги закрепостиха.
към наркотиците, към цигарите, към алкохола и към разврата. Закрепостиха ги. Не могат да се оттърват. Не могат. Вече те са роби. Тие разкрепостени младежи станаха роби на греха. Който върши грях, роб е на греха. Това казва светлината. Който върши грях, става роб на греха. И не може да се отърве след това. И после идват болестите. Питат ме по телефона. Болен съм от астма. Сутринта. Сексуален демон. Така ли? Да, така е. Така е. Ако изневеряваш на мъжа си, на жена, ще пане астма. Или ако ходиш по жени или по мъже, още за ти души. И трябва да бъде изгонен този демон. Или нещо друго. Голяма част от демоните са, от болестите, действително са демони, които пристигат, когато ние им отвориме вратичка. Отвориме вратички и те пристигат. И така Бог заповяда, той, който ме прати, той не казва кой, но се разбира кой го прати да кръщава. И той започва да кръщава хората и призовава цялата околност на Юдея и Йерусалим да се покаят и да се променят. Покайно кръщение. Покайно да се покаят и тогава да се кръстят. И сега ние настояваме и много наши близки роднини, давай, непременно трябва да се кръстиш, ама не е покаян този човек. Той трябва да се покая и да се кръсти. Той не вярва, какво ще се кръсти. Ама трябва му кръщелно, че заминава за чужбина, па там искали кръщелни. И се кръщават. И хората се кръщават. Идете, сторете дела достойни за покаяни и елате да се кръстите. Какви са тия дела достойни за покаяне? Изповядване на греховете и оставяне на грехове. И тогава елате да се кръстите. Рожби и хиднини, кой ви подсказа да бягате от идещия гняв? Това отговаря на фарисеите, а те бяха дошли да го питат. Кой ти даде право? С каква власт? Кой ти даде право? Ти ли си помазаника? Не съм. Ти ли си Илия? Не съм. Ти ли си пророка? Не съм. Тогава кой си? Аз съм глас на един, който вика в пустинята, прав направете пътя на Господа. Какво значи прав да направи пътя на Господа? Всяка долина да се издигне, всеки отчаян човек да се изправи, а всеки възгордял да се снижи. Тогава става прав път. И никакво отклонение наляво, надясно. Наляво в фанатизма, надясно в греха. Всяко отклонение е отклонение от Господа. Фанатизма не върши Божието. Господ не работи с тесногърди фанатици, запомнете го това. Не работи с тесногърди фанатици, които само ние сме прави. Само ние православните и не признаваме никой друг. Не работи с такива хора. Повтарям го, за да го запомните. Бог работи с хора, които не считат себе си за по-големи и по-праведни от другите. Бог работи с такива човеци. И Исус говори за Йоан Кръстител, че няма по-голем пророк, роден от жена от Йоан Кръстител. И какво казва Йоан Кръстител? Не съм достоен да се наведа и да развържа ремъка на обувките му. Смирява се и за това е достоен, защото се смирява. Няма по-голем от него. Не съм достоен. И дали ние се смиряваме, когато отиваме да благовестваме и кажа, само ние сме прави, остави ги тия. Тия православните са езичници, уния са пък еретици, тия са не знам какви. Ние, тук при нас е истината, при нас. Това какво е? Гордост. Това смирение ли? Смирение ли? Наистина не сме достойни да развържем ремъка на обувките на някои православни, на някои евангелски християни, на някои католици, които са
загинали като и светят като факли в небето, които са устояли до край. И така те трябваше да чуят кой е той и разбраха, че това не е помазаник. Фарисеите и свещениците и стареите на Израел очакваха Месият. Очакваха го, но те го очакваха като цар. Като цар, който да дойде на кон, нали, като някакъв цар, да стане цар на евреите и да завладее целия свят. И те естествено да бъдат, нали, такива министри, генерали, депутати и така нататък. Те това желаеха и това чакат. И изведнъж Исус им казва: ето Божият агнец, който носи греховете на света. Ето го! Този, за когото рекох, след мене иде, който ме изпревари, защото беше по-напред от мене. Беше по-напред от мене. Какво означава това? Йоан Кръстител е с 6 месеци по-възрастен по плът от Исус Христос. А тук казва, че Исус е преди него. Ако си спомняте, когато говореха и се препираха за Авраам, Исус каза на фарисеите: преди Авраам аз съм. А те му казаха: 50 години нямаш още и Авраам ли си видал? Преди Авраам ли си? Ами преди Авраам е. Преди всички. Той е преди всички. Но те това не можеха да го разберат. Не можеха да го разберат. И фарисеите беха пратили да видят кой е той, защо. Защо се интересуваха? За да му се поклонат ли? И те чуха кой е той, върху когото видиш да слиза духът в телесен образ над него. Той е помазаник. Ето Божия агнец, той го посочи. Той е Божия агнец, който взима греховете на света. Защо не го приеха? Какво стана? Защото те беха докопали властта на Израел. Те беха началници, те беха съдии, управители, те колеха, те бесеха, парите беха при тях и те не искаха да идва някакъв си сиромах от Галилея и да става цар, защото може да им вземе царство. Може да им вземе царството. Те с кръв беха вземали властта и с кръв щеха да я дадат. И така я дадоха. С кръв. Дойдоха след това, 36 години след възкресението на Исус, изтрепаха ги и дадоха властта. Сдадоха така властта, с кръв. Хората, които се докопат до властта, не я пускат. Не я пускат лесно. Нема да я пускат. И затова не приемат истината, не приемат светлината. Върват срещу светлината и предпочитат да живеят в тъмнина. Това е причината. И Йоан Кръстител казва: и видях и свидетелствам, че този е Божият син. Чуха го и фарисеи, и садукеи, и човеците го чуха. И на другия ден при него имаше двама ученици, и когато Петър и Андрей, т.е. не е Петър, а Андрей, още един ученик, не пише кой е той, беха двама ученици, от когото един е Андрей. И когато Йоан Кръстител ми каза: този е Божия син, този е Божия син, те тръгнаха след него. И като вървеха след него, Исус ги попита: кого търсите? Учителю, къде живееш? Дойдете и вижте.
И те отидоха и видяха къде Исус живее. И тогава Андрей, наречен първозвани, изтича, извика братци. Намерихме Месията, което значи помазаник. Петър веднага скочи, отиде при него. Исус го погледна и му каза, ти си Кифа, Симоне Йонин, ще се наречеш Петър, което значи канара, камък. И на тая канара аз ще построя църквата си и портите адови няма да и надделеят. И тук тълкователите считат, че когато той е казал ти си канара, е обърнал пръста си към себе си и казал на тая канара ще построя църквата си. И ние вярваме, че не на канарата Петър, а на канарата Христос е построена църквата и аз това го приемам. Че на канарата Христос е построена църквата. Но че Петър също е канара и е бил канара, макар че отначало е бил тръстика. Когато се изсили и каза, на смърт ще отида, в затвора ще отида, три пъти ще пропее петела, три пъти ще се откажеш от мене, докато пропее петела. И така това са първите трима апостоли. Не знаеме кой е третия, не ни се дава тук, не се знае кой е. Тия двамата, които са били, втория, който е бил с апостол Андрей. Некои предполагат, че това е Яков, но това е само предположение. И така на другия ден Исус отиде в Галилея и намери Филип. Той призова Филип, ела, върви след мен. Филип веднага тръгва с него, всичките тия апостоли са чакали Месията и тогава Филип изглежда Исус малко се е забавил некъде или се седнал да почине. И Филип е изтичал при Натанаил и казал, намерихме Месията. Откъде е? От Галилея, от Назарет. О, от Назарет. Какво? Свестно може да излезе от Назарет. Явно град Назарет се е славил с недобра слава. Но когато отива при Исус, Исус му казва, ето един израелтянин, в който няма лукавщина. Говори си това, което е истина и което мисли. Откъде ме познаваш? Видяхте под смоковницата. Предполага се, че те евреите и сега имат някакви заучени молитви, които ги повтарят. Както кришнарите, разни мантри, така и те пред тая, ако ги гледате по филмите пред плачущата стена, се клатят си там и повтарят нещо, повтарят. Така и той е повтарял някакви еврейски заучени молитви, Господ го е видел. Нали, той е знал, като всемогъщ Бог знае какво прави Натанаил и тогава Натанаил казва Господ мой и Бог мой. И повярва, Натанаилът и повярва, защото разбра, че те видях под смоковницата, под смокината, много велики неща има да видиш. Много велики неща има да видиш. Повече от това има да видиш. И се обърна към вече петимата апостоли и им каза, истина, истина ви казвам, от сега ще видите небето отворено и Божите ангели да възлизат и да слизат над човешкия син. Божите ангели възлизат и слизат над човешкия син. Некои го виждат, некои не го виждат. И ние сме свидетели как дойдоха при нас некои братя. И ние не вярваме в ангели. Ние пък вярваме в ангели. Пише ли тук за ангели? Пише ли? Исус го казва, не го казвам аз. И как може братя пастири да не вярват, че има ангели? Ви какво вярвате тогава? Какво вярвате, като не вярвате, че има ангели?
А дяволи има ли? Аз разбирам тия адвентисти, там казват, че нема дяволи, нема ангели, нема ад, нема рай. И аз пия и нема проблем, защото Бог е милостив, Бог е любов, Той е безкрайна любов и всички човечи ще бъдат спасени. Не е така. Точно апостол Йоан, евангелиста Йоан говори, разграничава, слага граница между тия, които ще бъдат и уния няма да бъдат спасени. Който вярва Сина, има вечен живот. Който не вярва, Божия гняв остава върху него. Това е. Нема неутрални, нема среден път. Ама той е много добър. Ами що е добър до гроба? До гроба е добър, неговата добрина е тук, на тая земя. Не вярва ли? Щом не вярва, мрази светлината. Не отива срещу, като е толкова добър. Защо се плаши от светлината? Нека да се явят неговите добри дела. Нека целият свят да види добрите му. Що бяга от светлината? Значи не е добър. Значи пред хората е добър. Но иначе в сърцето си е зъл. И затова Йоан така проповядва и ние ще видим, натам ще четеме и ще видим, че той директно разкрива тайните на Христовото учение и това е специално за християните, макар че аз съм слушал, нали, че най-добре е за неверен човек да се даде Евангелието на Йоанна. На Йоанна, но Евангелието на Йоанна е за вярващи хора. Не е за невярващи. Защото невярващите ви не го приемат. Ще почитат, ще почитат и ще кажат, не можем да го приемем. Тежко е това учение. Какво му е тежко на това учение? Тежко е. Това учение е тежко. Защо? Защото Йоан пише, който не яде плътта ми и не пие кръвта ми, нема дял с мене, казва Исус. И какво казаха самите ученици? 70-те ученици. Кой може да следва такова учение? Който не предпочете мен пред баща си, майка си, жена си, детето си, не е достоен за мен ученик. Кой може да следва такова учение? Но това е самата истина. Това е истината с християнство. А не да ги замазваме работите. А вела, няма проблеми, дай сега тук да се кръстиш. Ама чакаме, той не се е покаял. Абе давай кръсти се, защото да си кръстен или пак. Давай сега пречисти се, пусти два дена и да се пречистиш, за да може да се спасиш. Ама той не се е покаял, той не вярва. И какво като се пречисти, още по-лошо. И сега аз много младежи се срещаме, които са демонизирани. И ги питам, взимах ли причастие без да се покая? Еми да, еми оттам ви е проблема. Оттам ви е проблема. Не може да взимаш причастие без да си се покая. Живееш в греха, марсуваш, крадеш, лъжеш, пушиш, пиеш и взимаш, отиваш на причастие, защото си ял постно. Два дена или три дена и отиваш се пречистяваш. И сега? Кой е виновен? Ами ти е учители. Ти е учители. Защото ние предупреждаваме. Ходи на врачка, ходи на баячка, ходи на да, и взима причастие. А, нали, аз ви казвам, това са опитност. Много мила душица, сестра Мария Илева, сестра ми я знае, ходили сме на гости, много добра душа. От едно причастие се парализира. И аз се моля през нощта и викам, Господи, цяла нощ се моля за сестра Мария. Моля те да я вдигнеш. Дигна Здравка Петрова от една молитва, една молитвичка. Че се моля цяла нощ. Ставай, нема да ице. Докато предпочита приятелството с света, пред приятелството с църквата, няма ицерение. Чуйте го и го запомнете. Обажда ми се по телефона. Сестра Мария, имам нещо за тебе от Господ. Брат Петре, моля ти сега не идвай, защото имам една жена, тя не вярваща, ти иска, но аз много държа на нея, ще ми се обадиш друг път. Вярно ли е откровение? Господи, защо се парализира? Защото с нощи е ходила на спиритичен сеанс и на другия ден е отишла на причастие. И аз си казвам,
И тя каза, ама аз от любопитство да видя какво е там. Ма какво ще видите там? Какво ще видите? Вчера идваха две сестри, едната от Ямбол, другата от Килипарево. Не можеш, едната е учителка. Вика, не можеш да си представиш къде сме ходили и какви глупости сме правили. По врачки, къде чуваме? Гледачки, врачки. И къде сте тръгнали, бе, хора? Къде сте тръгнали? Да ви взимат парите там. Викам, по 100 лева ли ви? А, повече, вика. Повече. Да, по 100, по 300 лева да им гледат. И какво ще ви гледат? Какво ще ви... Какво да ви гледат? Какво е това? Любопитство. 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 И затова добро е Евангелието от Йоанна, но трябва да го четеме внимателно и да се видиме къде сме ние. Къде сме ние? Вярваме ли или не вярваме? Ако не вярваме, Божия гняв е върху нас. Божия гняв. Ние сега нищо не правите, сега Марта се обади преди малко, вие чухте, нищо не правиме за нейния внук. Е, какво да направим? Молиме си нощно време, тук се молим на нея, всеко събрание. Ако нейния внук не вярва, ако нейната дъщеря не вярва, ще се събудат в ада. Божия гняв е върху тях. Това е Слово Божие. Това е истина. Това е истина. Ама трябва един силен християнин, който да ги освободи. И как да ги освободи? Не може, ако човека не иска, няма да бъде освободен. Запомнете го. Запомнете го. Повтарям това, което на дъщерята на брат Иван и на сестра Мария, някои не са го чули, довеждат я у дома. Има психични проблеми. Разстрои, такива депресии. Питам я. Участва ли спиритичен сеанс? Не. Гледаш ли на карти? Не. На ръка? Не. На кафе? Не. Ходи ли на екстрасенс? Не. И изведнъж си удари главата на масата и почна да плаче. Стара Мария, кво ти стана, бе? Кво ти стана, бе, дъще, бе? Кво ти стана? Остави я, нека плаче. Плака, плака, плака. Изправи си главата. Викам, кажи какво стана? Защо се разплака? Какво стана? Ами вика, като ме питаше изведнъж, видях блесна една светлина зад тебе и видях Господ Исус Христос с няколко ангели, всички в ослепително бяло облекло. Исус ме гледа право в очите и ми казва, много те обичам, но не мога да ти помогна, докато не кажеш истината. Ти не лъжеш Него, посочва мен, а лъжеш мен. И сега аз почвам отново. Участва ли спиритичен сеанс? Да. Гледа ли на карти? Да. Гледа ли на ръка? Да. Гледа ли на кафе? Да. Е, какво е това? Ами то на сега. Ама нема на сега. Ами сега? Ами сега? И ние като говорим тия работи, и не е само това. Ами гледа ли Хари Потър? Ами използва ли на Хари Потър там неговите магиостически формули? И това са истински магиостнически формули, тая магиостница от Англия. И децата се натоварват. И вие не ги контролирате и после, ами църквата нищо не прави. Ами църквата нема сила. Ами нема сила, защото вие не ги контролирате. Те си ходят и си вършат какво се искат. Професор Денеп от Богословския факултет. Аз съм на гости, говорим и си, стана вече 9 часа, дъщеря му пристига. Къде ходиш, бе, Клементина? Ами тука, вика, на беседката бехме събрали съученички. И какво правихте там? Ами викахме, вика, духа на Хитлер. Ма как ще викате духа на Хитлер? Абе, аз съм професор по богословие и не съм научил моята дъщеря да ходи да вика духа на Хитлер. Ами татко да питаме, вика, дали ще има война и България, дали ще участва в война. Ето това правят децата. Вашите деца и после, оле-ле, какво става с децата? Ми става. Става, защото децата не са научени. Става, защото нашите антихристи управници са против вероучението. А тия деца щеха да знаят още от манички, че това е голем грах. Да се викат духове, да се гледа на кафе, на карти, там по... урока по вероучение ще ги науча, че има две сили
в този свят едната сила е силата на светлината и те трябва да ходят в тази светлина, а другата е на тъмнината и за съжаление голема част от децата и младежите на България ходят в тъмнината, а да не говорим и за нашите управници. Колко души са в светлината в Народното събрание? Колко души вярват в Бога и приемат Евангелие? И колко са антихристите? И искаме помазание и благословение. Ще дойде, когато народа се покая, когато от малък до голям се покая. От най-големия до най-малкия се покая. Тогава ще стане промяна. А ние искаме с някаква такава, айде ние една група ще се молим, благослови България. Еми, молиме се, ама Господ вика, няма да я благослова. Няма да я благослова, преди 20 години Господ ми говори на сън. Не преди 20, а след промените. Няма да я благослова. Защо? Защото народа не се кае. Народа не се кае. Народа иска да дойде един Месия, нали? Дойде, нали? Какъв беше там? Цар Симеон. Дойде като Месия и народа, ура, сега България тръгна. Ама тръгна ли? Нема да тръгне, ако не се покаже. Друг Месия ще дойде. Нема да стане. Няма, от Месии нема да стане. Народа трябва да се покая, ако иска народа да бъде благословен. Иначе е страшно. Вчера това семейство каже за един миг. Господ ни опази. Влизаме, вика, отваряме си вратата и гледаме леглата във вода, плуват в стаята, плуват толкова вода. И докато се завъртиме, вика, една вълна дойде, догуша, жена ми изчезна, аз я търса и стаята гръбнаха на рамо и изнесах, вика, на брега. И само след 2 секунди втора вълна, къщата я няма, никой не е, щехме да загине. Господ ни опази. Господ ни опази. И не само от нашата къща, 40 къщи. Това е тия хора са от Филипарево. И са останали сега на улицата. И читат, нали, че майка им е приписала на тази със съгласието, разбира се, на брата. Тя да даде 2000 лева на брат си и къщата да остане за нея. И отиват в съда, приписват я и същия ден идва това и от нас. И тя казва, сигурно, за това ли отнесе? Ма не е само това, бе, сестро. 40 къщи в Филипарево са отнесени като твоя. Та нима всички са били преписани по този начин. Но по принцип е редно да се разберете, брат и сестра. Нали, не може, ако е една малка къщичка, не може да се дели на две, единия ще плати, другия ще, нали, ще стане наследник. Но не се осъжда и сега за това. Същото е станало и в Аспарухово, които са оцелели, които са отнесени, но слава Богу, благодариме на Бога, че имаше малко загинали хора. Малко. Благодариме ме за това, че са живи. А пък къщите и мота, той ще си замине. И така, ние започваме това Евангелие, нека да го четеме внимателно и да внимаваме на всека дума на Господ Исус Христос. Започваме това Евангелие от Йоанна. Нека да бъдем не само слушатели, но и да изпълняваме, и да приемаме, и да бъдем едни от тия, които Той ни е призовал да бъдем Негови свидетели. Да бъдем свидетели на Исус, както тия петима първо звани Андрей, Петър, Йоан, Филип и Натанаил. Предполага се, че този някой предполага, че този другия, който е бил с Андрей, е бил Йоан. Така
се предполага, защото хората са били, те са били винаги такива смирени, навсякъде, още от притчи се говори, Бог се противи на горделиви, на смирени дава благодат. Вие виждате, че те и Йоан, когато говори, говори за някакъв ученик, а той ученик е той, не казва аз, Йоан, а ученикът, ученикът. Така говори и Лука, когато пътуват за Емаус, един от пътниците се казваше Клеопа, а другия кой е? Другия, който пише Евангелие. Значи другия е Лука, ама не пише аз, Лука, бех, еди къде си, еди хвост. А ние с това аз ще се издавиме. Аз, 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 аз. А те, великите апостоли, се смиляват, не искат да се спомене името им. Не искат да се наричат апостоли. Докато сега ние чуваме, че има църкви с главни апостоли. Главни апостоли. Между 12-те нямаше главен. Първите, първозваните апостоли на Исус няма главен. Сега в България има главен апостол. Кой е то главен апостол? Какво значи главен апостол? Значи гордост. Гордост. Това е първата глава. Истина, истина ви казвам, от сега ще видите небето отворено и Божите ангели да възлизат и слизат над човешкия син. И те го видяха, свидетели беха на чудесни изцеления, на възкресения, на отваряне очи на слепи, на проговаряне на неми, отваряне слуха на глухи и всичко това се изпълни, за да може хората, които живееха в дълбок мрак и тъмнина, да приемат светлината, но за съжаление малцина я приеха. Малцина я приеха и тия, които не я приеха, трябваше жестоко да платят с живота си. След възкресението на Исус загинаха 1 500 000 евреи във войната с Рим. А по-късно, да не е толкова сега, говорят там разни журни, не е верно, не са 6 милиона. Добре, да не са 6 милиона, да са 3 милиона във Втората световна война. 3 милиона. Малко ли са? Деца. 120 хиляди деца еврейски са избити във Втората световна. 120 хиляди дечица, не войници, дечица. И защо Бог го допусна? Ами защото го отхвърлихте и казвате, ние можем и сами да се оправим. Ние ще управляваме света. И пак са тръгнали да управляват света. Пак ще управляват света. И пак ще дойде некоя вирушка. Те ще оправят света. Добре, ако имате някакви въпроси към прочетеното слово, казвайте. Ако не, аз ще чета тук нуждите. Благодаря на Бога за успешната сърдечна операция и за пълното възстановяване от нея. Станка. Също сестра Сарка е оперирана, три байпаса са и поставили на сърцето и някаква клапа там също е била увредена, много тежка операция, но слава Богу, станала е, изправила се, прославяме Бога. И знаете, миналия във вторник се молихме за нея, за да бъде операцията сполучлива. Да се помолим за работа на Георги, Пепа, Весела, Антония, Роси от Ямбол, за покаяние на моя дом и род Станислав. Благодаря на Бога за момиченцето, което ни подари Лиляна.
живо и здраво момиченцето, за покаяние на моята свекърва, майка и дом. Анна. За покаяние на Людмил, Яна. За работа на Филип. До тук. Благодаря за промяната на моя съпруг Майкъл. Брати и сестри, да се молим за сестра Теодора, Бог да й цари и разреши жилищния и проблем. Сестра в Господа. Това Теодора, сестрата на брат Павел ли? Да, да, да. Ами, те търсят да купат там някакъв апартамент. Те са продали местото, къщата. Господ да им отвори врата. Не, и трябва една стая, една гарсонера, една стая, една кухня. Но не знаеме, нали, те да решават. Господ да промисли, но първо да ги цари. Сега, кой беше видял? Ти ли беше видял или Лорч? Теодора. Тя ми се обажда, иначе... Обажда. Ма видели я беха цигара в устата и пуши цигари. И тя не е вярна. Ема когола не е вярна. Абе, колкото пушиш, аз няма да ти купувам цигарите. Но кажи, молете се за мене, Господа ме освободи от цигарите. Не е вярна. И що се криеш? Ами тя ако пуши, ние се молим и за изцеление. Как ще стане изцеление? И трябва да пърли цигарите, да се откаже ако пие. Сега една сестра там се обади от Италия. Ние се молихме за един Антонио, който беше много тежко болен. Той е 90 годишен. Господ го изцери, добре. Но тя самата има проблеми с зъбите. Дойде тука, разбиха и зъбите и я зарезаха така тая лекарка. Иска, не знам, 2000 евро ли искаше, не знам кой искаше. Сега, тя я обвинява нея, но не знам точно какъв е случай. Сега Марето е тука. Една ливанка на мене ми така свали разни мостове тука и чегърта ми всички зъби ги направи като на мишки това, зъбите. Ама ако бех останал така, ами те ще се разрушат. И ми лепна боса отгоре, отгоре една такава, един мост и тия зъби ми издържаха толкова години. Може 20 години има от тогава. И тя сигурно не си е доправила зъбите и сега ма трябвало предварително да се пазари колко пари иска. Те като чуят, че някой човек работи в чужбина и мислят там доларите, еврото растат по дървето. Но там трябва работа, за да изкараш тия пари. И особено лекари и зъболекари. Като чуят, че работи в чужбина, давай сега да му извадим и душата на човек. Не става така. Ще се молим за нея с зъбите. Вика, падат ми зъбите. Ще се молим за дъщеря й. Диана, тя ми беше дала телефона, но забравих. Ето, от там, като бех в Кипър, значи сутрин като ме хванат, еди кое си село, оттам еди кое си град, еди къде си, еди и аз само от къща на къща и от църква на църква и бех и земал, обаче забравих да я потърся, тя е била в Никозия, аз бехме в Никозия, в църквата в Никозия, но тя я нема в църквата, тя е разочарована от това, че някакво момче там, вярващо момче, щел да се жени с нея, Диана, но майката на момчето казала не, чужденка, тук да не ми стъпа в къщата. Искам си жена от Кипър. Да си намери жена от Кипър. Не искам българка. И тя е разочарована много. Отдръпнала се от църквата и се е пропила. Е, алкохола ще реши ли проблема? Нема да го реши. Нема да го реши проблема, но да се молим и за тая душичка. Диана, Господа я срещне на сън в нощно видение. Но ако тя не желая, нема да стане. Нема да стане.
Нали? Нека ме чуе, нали, сестра Марта. Тя, ние се молиме денем и нощем за Николай. Ама ако той не иска да дойде тук и не иска да бъде освободен, нема да стане. Има свободна воля. Не мога да ти помогна, докато ти не кажеш истината и докато ти не кажеш искам да бъда освободен. Тук ли е малката бойка? Бехме там на нейното село, молиме се, една ръка вижда тя, я вдига и казва, искаш ли да бъдеш освободен? И аз я питам след това видение. Бойка, искаш ли да бъдеш освободена? Мълчи. Значи не иска. Нема да стане. Ти трябва да кажеш, искам Господ. Ама защо не искаш да бъдеш освободена от този дух на Антихриста? Защо? Или там на зависимост от тия книги? Нали? Знам, че ни хулят. Знам, че говорят, че сме мракобесници, защото говорим да се горят книги. Защото в тия книги има отрова. Има отрова, която трови душите на младите. Трови души на възрастни. Ако имате Хари Потър, печката, печката, Дан Браун, там, в печката. Това е отрова за душите ви. Отрова. А, ама вие сте мракобесници. Не сме мракобесници. Това е тъмнината. Ние свидетелстваме за светлината, а това е тъмнина. Дан Браун, Исус се оженил за Мария Магдалена и не знам какви глупости и това седи в домовете ви. Няма да ви благослови Господ. Няма да ви благослови, докато тия книги седат в домовете. Това е светотатство, куштунство, бунт против Бога. Велик си ти, няма никой като теб. Ти вършиш чудеса. Сестра Станка. Господи, в момента се нуждая от пълно изцеление на лявата ми ръка. Имам изтръпване на пръстите на ръката. Благодаря ти, Господи, че ще ме изцериш. Амин. Алилуя. Господи Исусе Христе, благодаря ти от все сърце за съвършеното изцеление. Повече от 10 години имах треперене на двете ми ръце. Благодаря ти, Господи, за изцелението. Велик си ти. Амин. Сестра Антуанета ще се явява на тел, но остава няколко месеца без средства. Нуждае се от средства за изследвания, които се налагат да прави. Да й помогнем, който има желание и възможност. Бог да ви благослови, сестра, в Господ. Вие знаете, че ние не събираме пари тук. Вече си изпатихме с Божидар. Но, вие знаете сестра Антония, тя седаш тук с едни патерици, в голяма нужда е, който има възможност, нека на излизане там в червената кутийка да остави каквото желая за сестра Антония. Господ да й помогне, тя и без квартира, доколко знам, имаш ли? Без квартира, апартамент има. Моля? Апартамент има. Апартамент ли? И аз си помогнах точно за този месец, който няма пенсия. Както иде. А този месец няма пенсия. Добре, не. Как може? Помогнах и с една пенсия, докато този месец няма пенсия и има апартамент. Не е вярно. Ама този апартамент, тя дала ли го е под наймката? Не, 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 живе. Е така седи, на празен апартамент. Ама не може да помагам. Ама не става така. Апартамент има празен и ние да й даваме пари за тел. Нямаш квартиранти. Ще си пусне квартиранти. Не може да си пусне, тя не е добре. Тя психически не е добре. Кой ще живее при нея? Аз ходих в дома. Ти знаеш, ходила. Да, да. Тя не е добре психически. Не може никой да живее при нея. А, не могат да живеят с нея. И сега, аз когато бех закъсал, си пуснах,
такива квартиранти, 4 квартиранти по 30 лева, 120 лева и си изкарвах месец. Какво да правим? Всеки да търси колая. Ali, отидах на село, дадох апартамента на мексиканците, 120 лева ми стигат за ядък. Търсиме начини. Който има хора, които са материално по-добре, нека да отворят врата, но брати и сестри да се помолим за сестра Антоанета да се възстанови напълно. Това е от тебе си. Да. Това също за Антоанета. Но вие видяхте какво стана с Божидар. Хората дадаха и от чужбина. Една сестра в Чехия си е продала колата и е пратила 2000 лева тук да ги даде на Божидар. Продава си е колата, като е чула, че е чупил крака. Те ни слушат там. И той си купи там лавка да си направи и сега крака му пак не е въпред, ама хората вече не става така. Да се използва нашата наивност на християните. Съгласни сме за Антоанета, молиме се, колко пъти се молиме тук, тя идва, възстановява се. Покаяние, пълно, пълно покаяние. Мирният договор, едно по едно, изповед, да отиде на изповед. Това свърших, това направих, това Бог е верен да й прости. Крие ни греховете, няма да стане. Ние можем да се молиме днес или ощеска, ако тя не изповяда греховете. Изповядайте един греховете си, един други му греховете си и молете се и Бог ще ви изцели. Ама изповядайте ги. Ама ние няма да ги изповядаме, те православните и католиците си изповядат греховете си. Ами апостол Яков да не е православен или католик. Какъв е бил той, католик ли е бил? Апостол Яков пише, изповядайте греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. Криеме греховете, искаме да минаваме за светици и за светци, ми няма да стане. Така, това е. Има ли други нужди? Сега аз забравих това, моята бележка, но аз ще ви я припомня. Нали сутринта. Се обадиха сестра Марта днеска се обади за Николай, блъска и треска по стените и него и техните съседи им са казали, че ще извикат полиция и ще ги свърлят от. Като се подпишат 5-6 души там, нали, и ще дойде съдия изпълнител и ще ги свърли от апартамента. Не може да се блъска и да се тропа. Но какво да се направи? Покаяние на майката, на бащата, на бабата, нали тя, никой не се грижи за сирачето. Какво сираче? Какво сираче е Николай? Той си има родители. Той си има майка, има си баща, никакво сираче не е. Ние се молиме за него. Той не е добре. Не е добре, момчето. Ама причината има и в тях, защото го глезеха, като той едър, грамаден такъв, децата го бият в училище. И все другите са ни виновни, а възпитанието на тия деца, а възпитанието. И сега да се молиме, сестра Пикия се обади също за нейния Мартин, нейния син, отива в Америка, нали, всяка майка, нали, иска децата и да растат, да станат, нали, големи учени. И оттам се върна. Родил се в Баптистската църква, там се е родил, защото те живееха в една стая зад църквата. Тук е църква, там имат че две стаи, те живееха там. И там е израснал. Отива в Америка и му харесва. Казва, на мен ми се обажда по телефон и казва, човек трябва да бъде любознателен, вик. От всичко да опита, любознателен. Не е любознателен, Мартин. Това, което ти правиш, не е любознание. Ти не го изследваш това нещо, да видиш какво е, а направо се хвърляш и го взимаш тревата и пушиш. Това е любознание. Това е любопитство.
От любопитство, да пробваш това, да пробваш секса, да пробваш еди какво си, и като го пробваш, докъде стигна се. И сега другия си живот щел да се прероди и щел да бъде клошар. Ще се преродиш друг път, ще се събудиш в ада и ще видиш тогава. Обеща ми, ще ти се обада, ще дойде у вас да си поговори. Ни се обади, ни дойде. Както и да е, няма значение. Но ние сме длъжни. Но няма да стане, Пикия, няма да стане. Той трябва да поиска. Той има свободна воля. Ние като се молиме, Господи, промени го. Знаете ли как ги променя Господ? С шамарите. Така ги променя. Като го шамароса и като притисне до стената, така го променя. Ама Бог може да го промени и по добрия начин. Ема, нема. Други, добрия начин. Добрия начин е покаяние. Единственият начин за освобождаване от греха е искрено покаяние или Божия гняв. Избирате едно от двете. Нема друг начин. Или искрено покаяние, или Божия гняв. Това е начинът за освобождаване от греха. И ние като се молиме сега тук 50 души, 100 души, Господ ще чуе, ще го намери, ще го шамароса и после пичето ще вика, ама какво стана с сина ми? Еми, нали искаш да се молиме? Господ да го вразуми. Еми, той така ги вразумява. Другия начин е да вилнее там, да пуши, да пие, да развратничи и накрая да се свести като блудния син и да се върне. Това е другия начин. А ние ще се молиме, но няма да стане, ако той каже, не се молете за мен. Няма да стане. Тогава ние ставаме чародейци. Ние ставаме чародейци. И което Господ не желае. Господ не иска на сила доведени при Него християни. Насила това е унижение за Бог. Когато не искаме насила да караме някой да го направим християни. Той върви и предлага. Предлагам ви вечен живот. Не искам. Заминаваш за ада. Ето, ние сме свидетели с Динчо. Миналата седмица сядаме в Орландовци там. Ни покани един свещеник, ни покани елате, ще ми почерпа по едно кафе, седнахме, заговорихме. И Димчо му казва, ей човече, ще гориш в ада, нищо, че си свещеник. Говориш глупости, ще се прераждаш. Къв се прераждаш, бе? Ти какво прераждане говориш? И той казва, епа, какво от това, че ще гора в ада? Какво от това, че гора? Той човека не се притеснява. Какво като гора в ада, бе? Но после ще види. Защото има вика и чистилище. Вие вярвате ли в чистилище? Не. Няма чистилище, защото аз ще ви кажа едно откровение за едно семейство, ето тук живееха на Добротич. Едно момиче се парализира. Майката и дъщерята ходеха на Батю Киро на църква. И изведнъж това момиче 8-9 клас се парализира, падна, лежи труп. И ние отиваме с покойния брат Цечо и питаме какво стана, бе? Антония май си казваше. Ами вика баща ми загина, вика на Красно село, караше мотор, удари го една кола, той падна, удари се главата и почина. И мои съученички ми дойдоха на гости и викат, искате ли да извикаме баща ти, душата на баща ти? И ми да, да извикаме. Събрали се да викат душата на баща ти. Това момиче ходи на Батю Киро, майка му ходи на Батю Киро. Абе, контролирайте си децата, бе, как ще викаш душата на баща си? И викали там някакви ключове, не знам, въртели ключовете и то от Библията, въртат ключове, нали, тука ли си, тука съм. И след сеанса решили да се почерпат. И си пали, ученички 8-9 клас, се пали си по една чаша водка, да се почерпат момичетата и когато тя поднасят тавата,
с ракията, препъва се, спъва се в килима и ракията пада и се изсипва. Това е белег да не го правят. Обаче това, ето, това е водене чрез обстоятелство, не го прави това. Тя сипа още един път, поднася им, те взимат чашите и тогава тя пада на земята и се парализира. И ние говориме, обявяваме младежите в Бачо Киро, Борис Стефанов беше там дякон, организира ги, после молитва за изцелението на това момиче. А ние с брат Цецо ще отидем да се молим за развързване. Обаче сутринта аз чувам, няма да бъде изцелен. Докато майка и не се покае, никакво изцеление. Защото, нали, някои казват, абе Бог може, всичко може Бог. Той ако иска, може. И ние отиваме там. И майката ни посреща, брат Петре, сънувах много странен сън, че двама лекари дойдоха с чантите, с инструментите и казва, идваме, но няма да лекуваме дъщеря ти, а идваме само на визитация. И аз си казвам, сестро, аз също имам откровение, че дъщеря ти няма да бъде изцелена, защото ти не си се покаял. А как не съм се покаял? Ти си вдовица, нали? Имаш ли си приятел? Да. Имам. С него ли живееш? Да. Ами оженете се. Ма как ще се ожениме, вика? Той е донаборник. Той е донаборник. Той е ергенин. Ти си вдовица. Имаш право да се ожениш. И тя го казала, той също ходи на Бачо Киро, младо, хубаво момче, до набор, красавец. Абе ти, що си говорил на моята приятелка? Ти къде се намираш, бе? Да викам, оженете се, бе, обичаш ли? Обичам. И тя ме обича. Ми хубаво да оженете се, венчайте се, няма проблем, тя е вдовица, ти си ергенин. Бе, как се жена за нея, бе? Ти лут ли си, викам. Бе, тя е по-голема от майка ми. И като е по-голема от майка ти, е тук има момичето, ожени се, къде си е панал там. Това момиче няма да стане заради твоите грехове. Димитър сега, Димитър ще гориш в ада. Ти ли ще ми кажеш, че ще гориш в ада? И тогава аз сънувам един сън, че той апартаментът им е наклонен, така е наклонен и стената от към ниската страна е от картон и те се плъзгат там на апартамента и се държат за един или за друг предмет. А аз съм някъде във въздуха и гледам апартамента и пред тях една бездна, бездна, надолу бездна не се види края. Пропаст, на която не се види края, се казва бездна. А на бездна, до бездната стои един грамаден ангел с крила и ми казва на мене, хвърля ли някого долу, оттам излизане няма. Ще седи малко там, нали, и после като си излежи присъдата, нали, ще мине там пред чистилището и ще отида в рая. Няма как да стане. И ангела ми казва, сега чакам да ми докарат Георги Божилов от Маковцево. И аз се качвам във влака и Георги Божилов се седа до мене и ми казва, с тая ръка съм разстрелял 350 гадове. Разстреляли 350, а разплакали 350 семейства. И ангела го чака и сега тая сестра ме среща и ми вика, кога Господ ще изцели дъщеря ми? Когато се покаеш. Аз съм се покаял, бе, брат Петър. Аз съм се покаял. Живееш ли с Димитър? Живея.
Венчахте ли се? Не сме се венчали. Не си се покаяла. Не си се покаяла. И ако има тук такива, които така живеят и които ме слушат, венчайте се. Венчайте се. Ама Аврам не се е венчавал, никой не го е венчавал. Така ли? Адам и Ева не са се венчавали. Не е верно. Бог ги венча и ги благослови. Не е верно. Самарянката. Исус се пита, иди доведи мъжа си. Нямам мъж. Право казваш, че нямаш мъж. Защото петима мъже си водила и тоя, дето сега водиш, т.е. той е с когото живееш, не ти имаш. Не ти имаш. Какво трябва да стане, за да имаш? Трябва да отиде в синагогата да ги венчаят. Трябва да отиде в църквата да се венчаят. Затова венчавайте се, баби, старци, които не сте се венчали. Вие живеете в блудство. Живеете в блудство, това е истината. Венчайте се. Подписването в съвет е узаконяване за този свят, че сте законни пред власти. Ама пред Бога, ако не сте венчани, сте си блудници. Това е положението. Това е положението. Може да ми се сърдите. Но го направете, защото децата ми се раждат в блудство и тия деца са под проклетия. И аз ви казвам колко пъти. Ето тук дойдеха едно дете, молим се за него. Благословени, аз усещам помазани и сила. Мало си, за друг никого помазани. Това дете не е кръстено. Не, вие не сте венчани. Да, не сме венчани. Вие сте венчани. Да, венчани. Венчани ли са? Благословени. Това е положението, разберете. Които не са знаели, знам. Такива беха времената. Ама тук Библията не се съобразява с времената. Не се съобразява Господ с времената. Такива беха времената. Такива беха времената и ние имахме един братовчет, първи братовчет беше заместник, началник на КАТ, полковник. Полковник. И той казва на майка си, взимаш децата, отиваш долу към Арци и ги кръщаваш. Аз не искам моите деца да са езичници. Комунист, полковник. Намери ли начин да си кръсти децата? На Васко и Петко майка му казала, трябва да кръстиме тази дъщерята, защото все е болнава. Ще я кръстиме, ама гладни ще ходим. Мъже и полковник, само че от трудови войски. Гладни ще ходим. А тя ги взима, света Петка ги завела, там и кръстила без да знае мъжи. Нали са такива времената? Какви са времената? Времената си са времена, който искаш да го направи. И затова много хора имат проблеми и искат да ги цели Господ, обаче живеят невенчани и некръстени. И искат Господ да ги цели. Не се получава. Разберете. Сега има възможност, има свобода. Можете да се венчаете, нема нужда от пари, не ми се оправдавайте. Нямаме пари, сега сватби да дигам. Нема нужда от сватби. Нема нужда от сватби. 30 лева ли се плаща там в съвета. Има свещеници, има пастири, има Димитър Куличев, има други пастири, които без пари ще ви венчаят. Има свещеници, без пари ще ви венчаят. Венчайте се. Кръстете се и се венчайте, не го отлагайте. Говоря за вярващи хора. А тия, които не вярват, това си е техен проблем. Добре. Въпроси има ли? Кажи си, трябва. Понеже моята сестра ходи в църква, аз съм казал, че те имат само такъв граждански брак. Питали пастори, той казал, той трябва, кога сте женили и сватби. И като кажеш така пастори, няма да го направи. Кога сте се женили? Да, да. И сега? Еми той е пастир и полицай сигурно. А, не. Не е ли? Ама нема кога съм е сестра, е сестра ми ще ти каже, тя е хумана здравка. Здравка, като ме слушаше, реши да се венчае. И отива при мъжа си и той казва,
Абе, ти имаш ли акъл, бе? Ние се ставаме сега, внуци ще имаме, ще се сватбише. Абе, слушай, бе, трябва да се венчаеме, да бъдат благословени и децата ни и ние. И отива на Витоша на екскурзия и чува глас. Аве Мария, небето пее Аве Мария. Аве Мария я считат за неканонична и православните и протестанти. Защото била католическа, ама небето я пее. Небето я пее, а те считат, че е неканонически. Аве Мария. И от тая песен се чува глас. Димитре, ожени се за Здравка. Защо не иска да се ожени за Здравка? И той идва и Здравче, търси кумо и така да. Нема да се подиграваш, това не е за подигравка. Чакай, бе, мисля, че той се подиграва. Търси кумо, бе, венчаха се. Ей, какво стана? Нищо. Благословени. Благословени. Бог е и цари от колко болести? От 4-5 болести. Една след друга Господ е и царял. Бог действа, когато види, че вие постъпвате така, както Той иска. И може, ония, които не са венчани, знаем, голяма част от ромите не се венчават заради парите. Жената взима самотна майка, дава ги на мъжа, той ги пие, няма венчавка, няма нужда от венчавка. Обаче децата после са под проклятие. Разберете, децата са нечисти от ония, които не се венчават. Добре. А пастира си казва, а ето било едно време. Нема едно време. Може това да се поправи. Може да се кръстиш преди да умреш един час. Да бъдеш кръстен и тогава да си преминеш. Сключваш завет с Бога. А едно време, що не си се кръстил? Нема едно време. Също той това. Кажи се, само че по-силно говори. Слава на Бога. Има ли друг, който да прослави Бога? Кажи, Панчо. Една наша сестричка е родила момченце. Слава Богу. Благодарим на Бога да има повече християнчета. Амин. Кажи. Рост. Искам да благодаря на Бога за дъщеря ми Йонка. Тя не е на работа сега, но пък се върна в църквата. Сега също са на съжителство в тази църква, където ходя в католическата. Има повече време, когато е опазил света и също искам да благодаря, че си прекъсна тази връзка с нейната приятелка, семейска приятелка. Вече не я търси. И ходи на църква. Благодаря на Бога, че това. Слава на Бога! Подканайте ги! Откарайте ги. Господ иска да види и децата ви, и внуците ви пред Него, да ги види и на църква. Който не ходи на църква, аз знам, и тази вчера сестра от Ямбол, ами никъде не хода на църква, ами чета си Библията, не може, е от една главня огън не става. Едната главня, ако я сложите в печката, ще изгасне. Ама си чета Словото, ама си се мол. Съгласен съм. Ако няма къде да отидеш, тогава е добре. Но когато ходех по чужбина и като един месец съм ходил на църква и обикалям целия град и влизам в някоя църква, каква ще да е? Да влезна вътре и да се помоля в църква. И като бех командировка в Русия, обикалям пеша из Москва там, и там има много църкви. И влизам в една църква. Вчера във вторник говорихме за вятъра духа и не знаеш откъде идва и къде отива. Влизам в една църква и на вратата питам каква е тая църква. Питам, нали, какво име носи тая църква. И те казват, ами българска. А, българска.
Те се ядосаха, ви. Еми така, българска, българска. Тая църква е българска. Добре, бе, чакаме, не ми се карате. Ви, аз съм българин и цял ден обикалям. От... Може да имаше 50 църкви и да влеза бъшпа в българската. И те, а, така ли българин ли си? Ми, да, викам, командирован съм тук и реших да влеза. О, нема ги свещениците, добре, дошъл. Така, така, поразказаха ми някои работи. Българска църква. Разбирате, че има жажда да се видим и с християни, да влезем в църква. Да влезем в църква. Може да са ми следили там в Египет, обаче аз си ходех, влизах в църква, влизах и в джамиите. Само, че там ми каза, събуй се обувките, влизам в джамията, хората се молят там. А знаете, че при евреите, ако влезе необрезан, му режат главата. Обаче тия хора посрещнаха, аз казвам, аз съм християнин, месия, те месии, викат, а, няма проблем, заповядай, само си събуй обувките. Там има килим, коленичени на килима. И аз си се помолих, Господи, ти си навсякъде, моля те, благослови, опази този град. Оттам отивам някаква методистка, беше, нищо не разбирам. Влизам вътре, седа, слушам, те си, службата си върви. Оттам в друга църква, евангелска, отидах, Майер един ме заведе. Ми, имам нужда да отида на църква. И как може месеци, години да не ходите на църква и вика, да, аз съм християнин? Немате ли желание да отидете в църква? Не го разбирам. Не го разбирам това. Така е. Ако сме християни, ще искаме да общуваме с християни. Запомнете го това преди. Много мила душичка, Мария, сестра Мария. Ама толкова гостоприема, като брат Петър, като ме види. Обаче Господ знае. Докато предпочита приятелство с света, пред приятелство с християните, с църквата, няма да е. И сутрита ми се обажда по телефона на Коста, тъщата му. Брат Петре, тая сара чух глас. Излизайте от света, света не само е грешен, но е покварен. Света е покварен. Говорете на децата и внуци, излизайте от света. Света е покварен. Аз чувам една сутрин. Ще очиста земята от всички нечестивци. Ще очиста земята от всички нечестивци. Как ще очисти? Не знам. Добре, има ли други нужди, брат ли? Брат, сега първо да моля да ви простиш, че миналия път, когато ти каза за един управник, че казал да се смиряваме, и аз тук повиших тон, викам пред кого и ти малко така те прекъсна. Обаче изповядвам, че имам огорчение към този управник, брат Петър. А огорчение, което играе. Защото той не направи така, че да махнат несправедливите закони за 3 години. Останаха закони, които да тръпчат и мачкат и християните. Но греха се игра, казва Господи, може да ми простиш. Ама дали той сам може да направи това? Не знам, брат Петре. Той трябва да каже, уважаеми господа и госпожи български депутати, дай да коригираме законите да бъдат справедливи за сиромашите, за сиромасите, за народа. А закони са тия, които, нали, това е мое мнение, аз не го натрапвам, само такива, че устойват богатите. Но не казвам, че всички такива, но има такива, които мачкат сиромасите. Няма да продължавам, само моля да ми простиш, че не се... Прощавам ти, няма проблем, но... Та не става въпрос за този политик и за друг политик. Но имам огорчение и аз го изповявам. Ама не се огорчавай от политиците, брат Христо. Те, какво да се огорчават? Не трябва да се огорчавам, защото имам заповед, брат Петър, да се моля за всички човеци. Аз се, като се огорчавам, не мога да се моля. Затова го изповявам да се махат отдох от мен. А друго, като слушах тук за венчалка и хръщение, си мисля за моят живот, че аз не се оправдавам. Не се оправдавам. Аз бех атеист, да не кажа, аз бих лист. И като съложение бе, Бог да прости съпругата, се подписахме там съвета, сватба и така нататък. След това, един ден баща ми вика, ти, появяйте се, едно дете, слава на Бога сега, нали, второ дете.
Останете, ти защо, като разбра, че вече съм повярвал, вика, ти защо не кръсти децата? И беше прав. Беше прав. Викам, татко. Такива са времената. Обаче, почнах да ги предлагам тук, за слава на Бога казвам. Тук в църквата, 20 години, като правя светка около 20 години. Хора, тук тази църква е около 15 години, да се шавам тук. Трябва да ме ставам, семейството. Тук сина каза, татко, ти знаеш, че аз трябва да искам да се кръсти. И аз бе радостен и се кръсти. Е верно, че след това той се отгръпна, обаче въпросът, че той там през свещеника, символ на вярата, отче наш, стъпи в агената, поръси го и така нататък, няма значение. Въпросът, че го направи от убеждение, не че съм го нахраснал и добро нахраснал. Дъщеря ми искаше, преди да го се кръси, а все пречки, не може да се намери кумове. Е, сега иска да кръсти. Кръсти, не може да намери кръсти си сега момента. Кръсти. Е, най-накрая намери чак в Америка, беше някакъв като командировка или че нещо. В Америка, в Солштат, както казахте бе там, Лос-Анджелес. Там в Българска църква, лесна православна, та там се кръсти. И вика, аз съм го запомнил, тя сега го е забравила, Господа помилва. Както не, радостно не знаех от какво. Викам, аз ще кажа, от какво ме помни това, то не, защото ще може да изпокате лоши. Радостно, защото Господ Бог моли. Та, ето така, нали, аз бех неверник, Господ направи, децата се кръст. Е верно, че сега те не са в църква до тук, ама той си знае там жезъл и тоягата, какво да прави с тях, аз само ги осъсвам в ръцете на Бог. Така, мине път, още да послава Бог. Това е за слава Божия го казвам, че аз не кръстих децата, но Господ изложи се, тук се кръст. Ако се молим, нали, той ще го направи Господ, знае как. А венчали се ти с жената? Жена ми не съм венчан. Защото аз не отпървявам това. Аз повярвах на зрели години, когато вече децата бяха големи. Ама какво като са големи, няма проблеми. Това е свършено, брате. Тя си е заминала. Е, тя си е заминала, да, да, ама имайте предвид. Господ милостив сега. А, и сега, Господ е милостив. Ние с това се оправдаваме. Ма ние ви предупреждаваме, като имате възможност, венчайте се. Като имате възможност, кръстете се. Не може християнин да ходи 20 години на църква и да не е кръстен. И като питаме някой кръстен, ими не съм. Венчал ли си, не съм. Еми оттам ми са проблемите. Оттам ми са проблемите. Така е, братете, обаче аз искам да се венчавам. А тя? Тя почина, нали? Ама сега как се венчаваш, тя почина? Мисълта ми е, че докато беше жива, тя трябваше също да поиска. Ама не мога... Ама ти си мъжа, който да проявиш инициативи, да кажеш едно, дай да се венчаваме, защото работите не върват. Забравил съм, но не А, забравил си, добре. Чакай. Няма начин да съм ми предложил да се венчавам. Добре бе, брат Христо. Забравил си, ама трябва да кажеш, Господи, прости ми, че не се венчах с жена ми. Не я, не и предложих да се венчах. А не, Господи, аз съм забравил. А, Господ ще каже, не става. А, дали си я предложил? А, извинявай, извинявай. Миналия път се молихме, успоява друг на немощната хубава и сега ти отказа, че и други хора ги. При мен има подобрение. Но още има, който аз му се противя, но още така се опитва да ме прави с едно 80 години. Не казвам, че ти като се 80 години трябва да си спасун. Слава на Бога, че си прав и здрав. Или на 90. Да аз му се противя и мога да продължи молитвата за мен. Сега, има нещо, искам да ви кажа, че тая немощ може да идва от дух. Сигурни. Ние сме се молили за такива. Брат Цецо, тук ли? Не го виждам. За него се молихме, някакъв дух на немощ и казва, знаеш ли, след молитвата ми освободи ви. Слава Богу. Обаче тая немощ може да идва от неправилно хранене. От преяждане. Не от гладуване, а от преяждане. Когато преяждаме, идва някаква немощ. Разбирате ли? Намалете малко храната, това е при мен е така. Намалете малко храната или иде пост в седмицата, а някой препоръча ми два на някой и тогава се чувстваш като подновен. Защото
нещо става с организма. Вие знаете, че той род не излиза освен чрез пост и молитва. И като постиме и се молиме, той ще се маха. А гонете го вие сами. Дух на немощ, в името на Господ Исус Христос ти заповядам да напуснеш тялото ми. Моето тяло е храм на Святия Дух. Махай се от мен. Напускай тялото. Обаче ако преяждаме и си легаме вече с три кебапчета или кюфтета, сутрита, не знам, или препиваме, ще бъдем немощните ни. При мен сега, аз го казах на вър, пак го това всичко знам. При мен има причина. Това е, че си легам редовно след 00 часа. Даже до 3 съм изкарал. Сега тук 2 дена, снощи пак се легнах след 12 часа, обаче 2-3 дена си легнах преди 12 часа и сутринта ставах по-силен. Ами ти си открил причината сега. Ама при мен е една, при мен е друга. Значи аз го склерам, защото това е грях. Сега не трябва да тормозим тялото. Сидете не бях прочел, че некъде там отците, нали, старците, казали, че 6 часа са достатъчни. Ама изглежда за тях, може би за тия, които са светиите, аз нямам претенции да съм още светия, но 6 часа изглежда не ми стига. Трябва да си лягам по-рано. Това е. 8 часа. Изповедах си тия грехове, не съм безгрешен, просто да ми помогне да ме освободи от тия неща. И нещо по-важно от моите лични проблеми, това е проблема на нашия народ. Заповядано ми да казвам така. За покая народа и на управници и за защита на сиромаци, довици, сираци от зли лични човеки. От грабители. Те влизат и грабители, и лъжци, и мошеници, и всякакви. Ние сме били, за себе си говоря, съм бил един между тях такъв. Но сега не желая да бъда такъв и не желая да бъда мачка от тия, защото съм Божия чадо, както го прочетате. По въпроса за съня, аз имах такова откровение и вярвам, че е от Господ. Ако искаш да не се разболееш, в 10 часа вечерта трябва да бъдеш в леглото. Обаче аз не мога, защото точно в 10 почва да ми звънат. И сега от 2-3 дена, в 9:30 си изключвам телефона и сутринта Димчо ми се сърди, аз се търсих, щех да те закарам да не ходиш с влака до Камарци, а ти си изключил телефона. Ще го изключвам, защото като ме хванете на телефона и след това се обаждат в 12 часа, от Америка се обаждат в 1 часа, а тук е 7 часа, викате. Там е 7, а тук е 12 и 1. И за да не се разболея, се налага да си изключвам телефон. Не ми се сърдете. И ще го изключвам. Вечерно време, 9:30, штрак, и легам и спа и никой не ме безпокои. Иначе, наистина, вярвам, че това е така. Не може от 4 часа, 3-6 часа, 4. Също така и по 3-4 часа говорене по телефона. Ще ви прекъсвам. Сърдите се, не сърдите се. Кажи, сестра, пак. Когато се оженихме, тия тогава ни гонеха църквата и ни бехме в методистката събиране. Да. По нашия начин, по който ние вярваме, по който сме служили, ние сме ходили в православна черква, за да ни венчава попови, така нататък. Вече ние против тях там проповядвали. Да. Но цялата църква не се открива, пред нас се казваше откриване на дело. Ага, ме това си е венчавка. Цялата църква... Ама това си е венчавка в Евангелска църква, ми се. Тогава това нещо, аз бех единствена. Да, да. Женихте и ми бяха служили най-напред всички, за да ни питат, нали, как по желание ти имаме любов, имаме ли за... Ама питат ми, ще се грижиш ли за този човек в имане, в немане, в... Ами да, ама венчавка в протестантска църква, това е венчавка. Също искам да кажа, моите деца, като се родят, нали, сега малко станат по-малки, ще ходят в църква,
също ги носиме в църквата и цялата църква се моли за те. Е, това сега не е ли... Не, не е кръщане. Това е представяне пред Бога. Църквата се моли и те ще бъдат благословени, ако двамата са вярващи. Ако двамата съпрузи са вярващи. Но ако... Да, но ако единия не вярваш, казва апостол Павел, ако единия е не вярваш, децата ми ще бъдат нечисти, докато не се кръстат. Ако единия човек е не вярваш, от съпрузи. Вие сте били и двамата вярващи. Но, въпреки това е редно, въпреки това, че двамата са вярващи, е редно самите те, когато се осъзнаят да сключат завет с Бога. Воден завет. Брате, моите деца и двете са вярващи, и двете имат Святия Дух и водно кръщение. Е, като имат водно кръщение, защо ме питаш? Ами имат водно кръщение. Но вие както говорите тук, излиза, че само при Богомолите. Ама не е така, не е така. Не го говорим и така. Брат Христос си разказва за неговите синя и дъщеря. Дали човека, колко пъти говорим и тук, дали човека е кръстен, католическа, православна или евангелска църква, той е кръстен в името на Отца, Сина и Святия Дух. Едно е кръщение. И когато едни момичета искаха да бъдат, да получат кръщелни и свещеника ги пита, кръщени ли сте некъде? В евангелска църква. Не мога да ви кръщавам, кръщането е едно. Но за да получите кръщелни свидетелства, ще ви прочета една молитва, ще ви помажа и ще ви дам кръщелните. На основание на това, че вие твърдите, че сте кръстени в евангелска църква. Но ако излъжете, това е голем грех. Дали? Те са кръстени в евангелска църква. Казвал съм този пример, но еврейско дете е болно и там има едно дете, момиче, което е слугинче, казва на родителите, кръстете го и Бог ще го изцели. Какво? Да става християнин? Дума да ви става. Един ден, тя ги нема, момичето взима една кана вода, плиска я върху лицето на детето и казва, кръщавам те в името на Отца, Сина и Святия Дух. И това дете става християнин и започва жестока война, стига се до съд пред папата. И това дете става такъв католически монах. И той съда решава, нали, че той е бил на сила кръстен и го питат него. Искаш ли да се върнеш към юдейската религия или да останеш християнин? И той казва, ще се моля на Бога и казва, а бащата трябва да дойде и майката в Рим да си го взема. И той се моли и казва, Господи, ако трябва да остана християнин, направи така, че баща ми и майка ми да не могат да дойдат в Рим. И това ще бъде белег, че аз си оставам християнин. И те не могат да дойдат. Един ден, втори, трети, не могат да дойдат. Бог прави така, че не могат да дойдат. И той се обажда на баща си и казва, аз оставам християнин и ставам монах в католическата църква. Едно момиче е пристало една, но това не значи сега, момичета, взимайте по една кана вода и давайте и кръщавайте хората. Като има къде да бъдат кръстени, да бъдат кръстени. Приемаме едно е кръщението. Дали е кръстен в евангелската, дали е кръстен в православната, но не дейте ги кръщава по три пъти. Това не е угодно на Бога. Кръстен ли е на едно време, на едно место, в край? Кръстен. Кръстен. Кръстен в името на Отца, Сина и Святия Дух. Сега има нещо, което аз го казвам, това е моето мнение. Когато кръщават в евангелската църква, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярва. И аз те кръщавам в името на Отца, Сина и Святия Дух. Това е. Докато при другия ритуал го питат, отричаш ли се от Сатана? Отричам се. Отрече ли се от Сатана? Отреко се. Съединяваш ли се с Христа? Съединявам се. Съедини ли се с Христа? Съединих се. И тогава
свещеника го кръщава и го помазва в името на Отца, Сина и Святия Дух. В името на Отца, Сина и Святия Дух. И затова считам, че това е по-правилно. Макар, че може да бъде кръстен по този начин и да стане антихрист. Може да бъде кръстен по този начин в течаща вода, в Евангелска църква и пак да стане антихрист. Его сега, нали, не знам дали е кръстен на пичето сина, обаче за мен той си е жив антихрист. Хули, майка си хули, баща си хули, църквите хули. Той си е, какво като е кръстен? Тоест, като бъдем кръстени, трябва да устоиме до край. И да си спомняме, и родителите да казват на децата, ако са кръстени. Или да казват на брат си, на сестра, бе братко, ти си кръстен в името на Отца, Сина и Святия Дух. Или когато решат да се развеждат, абе брате, ти обеща пред цялата църква, че ще си грижи за тая жена в имане, в немане, в болести, в здраве, къде си тръгнал да се развеждаш? Така ги съветвайте хората. А не, абе зарежи я тази жени колко искаш. Не може да даваме такива съвети. Ще отговаряме в съдния ден за такъв съвет. Ще отговаряме. Добре, друг има ли някой да предложи? Кажи, брат. За голямата бойка се опада и здравословни проблеми. Нещо я боли, гърдите ли? Да, сърце. Гърдите. Да се молим за голямата бойка. Петър и майка му някакъв грип кара. Петър и майка му ги гази грип, нали знаете? Господ да се смили на тех, молете се и във вашите лични молитви. И за майка ми, за ръката. За съпругата на братите. Да. Също. Немощ. Немощ или грип? Да. Немощ, немощ. Кирил. За баба се не чуе. Баба. Не чуе. Тази нощ сънувах сън. Че отивам в зъбчето църквата и вътре разфърляни листа, нещо, някаква бъркотия. И там едно момче ме покани и казва, моля ти се, ела да се молиме за моята баба, защото е много тежко болна. И аз сънувам, че той ме заведе в една стая и тая жена не я познавам, но краката й беха в рани. Тя лежеше, отвиси краката, целите крака в рани. Не знам дали това не е църквата, която е загубила благовестието. Загубила е църквата благовестието, забрали сме първата любов, когато разбрахме, че има Бог, когато Бог ни се откри. Тогава горехме с желание наши приятели, родини, близки да ги заведеме на църква, да им кажем две думи за Исус, за да не погинат. Сега обаче сме изтинали и като че ли нямаме такова желание да благовестваме и да каним хората на църква. Канете ги. Канете ги от едно отиване на църква, там може Господ да ги докосне, да ги обърне, да ги привлече, защото е страшно човек да си отиде от този свят без Бог. Без Бога отива директно там. Оттам излизане няма. Това е истина. Добре. Друг има ли да предложи? Кажи. Да се молим за това да си намери на стаж или работа, защото съм вече с този курс и много време си търся и имам отличен успех и достатъчно награди, състезания в конкурси. Това не е нормално. Бог да открие каква е причината. Добре. Там отзад една ръка се вдигаш. Кажи сестра. Да се молим за онкоболните. Онкоболните? Да. Има много онкоболни. Ами, за съжаление, отровите и радиацията вършат тая работа. Мара, кажи. Да се помолите за моя брат на Лево, целия е в рани. Как се казва? Иван се казва. Иван. И за квартира на моите деца са на чужда месо, Бог да помоли. Да им даде кръща. Добре. Каквото Бог рече.
разделени, защото трябва да се събират на едно место. Трябва да се събират. Нямам квартира. Добре. Друг, кажи, сестра Татя. Стоян Гриб. Стоян Гриб. Стоян е Гриб. Добре, Господ да му даде сили да го... На две, кажи се, за Антуанета. За младите семейства, за разделените. За младите семейства, разделените, където са да не успяват. Добре, Господ да ги събере. Ама те да имат желание да се съберат. Сина ми има желание, ама сме там и където има. Ами помагайте с каквото можете да се събират. А, кажи, сестра, за Йордан. Да, за Йордан, за наследството. И дъщерите, да. Милост Господи. И за Йордан от Пещера. Направена му операция, да се молим и за него. Обадиха се. Добре, друг. За Ели и за Мотя. Елия има проблем нещо с... Как се казва? Щитовидно. За Симеонка, за щитовидно. Ако има други със щитовидно. А Стайко? За моя племенник Самуел да преживее покаянието, за да го очисти Бог от тези заблуди и да си прибере жената и да се съберат. Дай да се промени живота, защото Амин. И той и тя са в град сега. Амин. Добре. Друг има ли? Да се изправи. Слава Тебе, Господи, и си везде същ. Преди да бъде предложена нуждата, Ти я знаеш. Ти чу братята и сестрите, Ти знаеш и написаното на тия бележки. Аз си забравих бележката, но Ти ги знаеш и там написаните. И затова Те молим и всички такива бележки, които сестрите и братята предложиха, разгледай ги, молиме Те, като писмени молби пред Божия престол. И заповядай на Твоите ангели, които слизаха и възлизаха на Теб, докато беше на земята Исусе, и Ти отвори небето с Твоето възкресение, да продължават да слизат и да възлизат ангелите, и в Твоето име да се вършат чудеса и знамения и церения и благословения на Твоя народ. Ние Те молим за тия души, Господи, помилвай ги. Смили се за тях. Милост, Господи, за тия душички, които страдат, които са на болничните легла, които са вързани от демона на рака, подари им искрено спасително покаяние. Сила им дай да изповядат греховете си, за да няма база духа на рака в техните тела. Очисти душите. Господи, Ти знаеш колко много християни има, които са разделени. И ето сестрата предлага да се молим и да се съберат уния, които живеят разделено и вършат грехове и трупат проклятие върху потомството си. Да се съберат, да се опомнят, да се свестят. Помогни им, като блудния син, да се опомнят и да се върнат при своя небесен Отец. Ние Те молим и за всички наши брати и сестри, православни, католици, евангелски християни, които са отпаднали от църквата, които са били кръстени някога, когато са били венчани, но са отпаднали от църквата, върни го отново в кошарите си. Ето Ти казваш, имам и други овце, които не са от тая кошара, но ще ги събера и ще станат едно стадо с един пастир. От всички кошари събери ни, Господи, и Той един пастир да бъдеш Ти. Амин. Ти да бъдеш нашия пастир, Исусе.
Ти да ни водиш на злачни пазбища и на жива вода. Помогни ни да се определи всеки сам за себе си, кому ще служи, на Христос или на Антихриста, и да не се люшкаме наляво и надясно, и да не се обличаме по разни човеци, политици, лъжци, които мамят хората, обещават велики неща и нищо не изпълняват. Господи, ние напълно се доверяваме на Твоето Слово. Амин. И вярваме на това, което Ти си ни обещал, че тук на тая земя ще бъдем хулени, гонени, пресирани, но ще наследим вечен живот. Това не се съмнявам, че Ти ще подариш вечен живот на ония, които Ти имат пълно доверие. Слава да бъде на името Ти! Амин! Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Молим Ти за тия, които минават през изпитания, кулени, преследвани, унижавани от роднини, от родители, от приятели. Господи, сили им дай да устоят до край, да опазят вярата до край. Молим Ти за тия наши брата и сестри, които са по болничните легла. Молим Ти за сестра Сарка, благодарим Ти, че операцията е сполучлива. Но нека да няма никакво осложнение и тя напълно да се възстанови. Алелуя. Благодарим Ти за Панталей, че операцията е сполучлива, но Те молим за пълно възстановяване. Амин. Слава да бъде на името Ти. Молим Ти за Стойна от Ямбол, душе на рака, княже на болестите, напусти тялото и вън. Отиви там, където Бог ти определи от място. Нямаш власт и дял повече над нея. Тя изповяда греховете си, отрече се от Тебе, отрече се от Сатана и Антихриста, приема своя Господ и Спасител Исус Христос и Неговото тяло е територия на Святия Дух, махай се от тялото и. Амин. Господи, смири се на тия, които имат немощен дух, брат Христо, съпругата на брата, други сестри, братя, които ги измъчват дух на немощ. Развържи ги, освободи ги, цари. Помилвай ги, Господи. Молим Ти за Стоян, за Петър, за майка му. Гази ги грип и ние Те молим, Господи, смамри това дух на грип да напусне телата. Молим Ти, души святи, изгори с Твоя огън грипните микроби и те да бъдат възстановени и царени и върнати. Изправени на крака, слава да бъде на името Ти. Ако има други болни от грип, изцери ги, Господи, и помилвай ги, а всички нас ни опази от тая грипна епидемия. Сине Давидо, смири се за Антония. Трябва да мине на ТЕЛК, за да бъде пенсионирана. Ти знаеш, Господи, че тя едвам ходи с два бастуна, с патерици. То кога ще се въртат да не я пенсионират и тия доктори, и тия телкови, и тия комисии не виждат ни в какво състояние тая жена. Ние Те молим, Господи, да промислиш за нея, да я помилваш, да разрешиш проблемите й. Дома й да бъде очистен и възстановен. Молим Ти също за дома на брат Иван. Господи, помогни на този човек. Той не разрешава сестрите да му помогне да почистят апартамента му. Моля Те, Господи, освободи го от този дух. Развържи го. Молим Те за брат Йордан. Укрепи здравето и силите му. Господи, развържи го, да може да ходи и да прослави името Ти. Прослави си в живота му, благослови дъщерите му, опази ги от всякакво зло. Молим Те и за Йордан от Пещера, вдигни го на краката си, изцери го и помилвай го, ако има демонично нападение. Господи, развържи дома от всяко демонично присъствие. Не знаеме, подозираме, че голяма част от рехабилитаторите са окултисти, употребяват разни чакри, точки и така натоварват болните. Ние Те молим, ако този човек, който идва при Йордан да му прави рехабилитация и окултист,
изобличи го, разкрий го. Господи, смили се за Твоя народ, слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за Атанас от Ямбол, обладанет оля младеж, разбързи го, освободи го от цигарите и кафетата, по цел ден пие кафети и пуши цигари. Господи, смили се, зад него ще го отрови дявола. Разбързи го, промени го и помилвай го. Сине Давидо, смили се за Димитър, разбързи го и освободи го. Освободи и другия Димитър, освободи го от това заболяване. Ти знаеш всичко. Молиме Ти за Кирил, Господи, помилвай това момче. Пази го, помагай му, укрепи го във вярата. Молиме Ти за Неджибе и цери краката й. И цери ръката й. Помилвай я, Господи, да спрат тия болки и тия страдания. Сине Давидов, молиме Те и за сестра Мария, която е паднала и си ударила главата. Сине Давидов, и цери главата й, и цери крака й. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти и молиме Ти за Йонка, Господи, там където е, молиме Ти за защита. Та отива там с някакви младежи, католици. Пази я, помагай, където е да ходи, с Тебе да ходи. Молиме Ти за работа на сестра Йонка. Молиме Ти за сестра Русица, за сестра Наташа, за майка и Русица и за други брати и сестри, които са безработни. Ти знаеш всички работни места в този град и Те молиме да отвориш врати пред тях, да намерят благоволение пред работодателите и да ги приемат на работа. Господи, да си изкарат прехраната, молиме Ти за Самуел, племеника на Стайко, Господи, помогни му да се опомни, да се свести и да се помират с съпругата си, защото Ти мразиш напушничество. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи. Молиме Те, святи душе, чрез силата на изцелението в Исус Христовото име, сега мини от глава на глава, от сърце на сърце, и изцелявай, премахвай всяка болест и всяка немощ у народа. Алелуя! Премахвай синузити, изцелявай главоболия, изцелявай гърла, изцелявай трахеи, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай панкреаси, изцелявай язви, колити, гастрити, изцелявай бъбреци, изцелявай простати, изцелявай, Господи, обмяната на веществата, изцели сестра Елия, изцели всички други сестри, които имат такива проблеми с обмяна на веществата, нормализирай обмяната на веществата. Молиме Те, Господи, изцелявай кости и стави, изцелявай кокс артрози, изцелявай очи, изцелявай уши. Молиме Те за брат Димчо, изцели ухото му, премахни тоя шум в ухото му. Господи, премахни тоя шума, кой от телефоните, той по цел ден говори с тия GSM-и. Моля Те, помогни му и той да вземе решение да намали тия разговори. Такава му е работата, постоянно го търсят различни негови колеги. Ние Те молиме да изцериш ушите му, изцери, Господи, слуха му. Молиме Те за сестра Бойка, изцери гърдите и премахни болките в гърдите. Не знаем причината, но махни тая болка. Молиме Те и за малката Бойка, освободи я от тая верига, с която е вързана, от тия белезници, с които е вързана за тая атеистична, комунистическа и не знам каква друга магиосническа литература.
да очисти дома си, да вземе твърдото решение и да не се плаши и да не се колебае, когато трябва да служи на теб, без да се съобразява какво говорят човеците за тия книги. Ние те молим да я развърш и да я освободиш. Господи, помилвай ни, слава да бъде името ти. Молим те за сестра Любомила. Сили и дай, здраве и дай, възстанови я съвършено, бронира я срещу силите на тъмнината, благослови брати, благослови племениците. Молим те, Господи, за сина на сестра Мария и на брат Димитър, за зетя на сестра Мария. Развържи го от алкохола, молим те, и цари черния водров. Освободи го от демона на алкохола. Развържи го, Господи, за да не погине живота му, а и душата му да не погине. Смили си за него. Смили си за сина им, Зарко, доведи го до покаяние. Молим те на всички други брати и сестри, за синовете им, за дъщерите им, за внуците им. Господи, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите. Молим те за брат Дахил, за брат Сашо и за други брати и сестри, за Тайко, за други, които желаят да създадат семейства, срещни ги с подходящите другари и приятелки. Господи, и ти ги събери, защото ти си истинския световник, да създадат здрави християнски семейства на основата на взаимно доверие и вяра в живия Бог. Господи, помилвай ония, които са в отеснени и преследвани заради Теб. Молим те за нашите сънародници в чужбина, които са далече от България, странници в чужди страни. Ти се грижи за странниците и затова те молим и занапред. Да ги пазиш и да им помагаш и те молим нито един българин да не загива в тия катастрофи, които стават по целия свят. И ние ти благодарим за тия наши сънародници, които в Хималайите са загинали. 26 души са били затрупани, а тримата българи са живи и здрави. Благодарим и ти, Господи, слава да бъде името ти. Молим те, пази нашите сънародници по целия свят. Молим те за тия, които пътуват сега по пътищата. Смъмри демона на катастрофите да се прибират живи и здрави по место назначението. Молим те за тия, които пътуват по въздуха. Господи, опази ги по море. Господи, опази ги. И те молим, Господи, за Твоя народ Израел. Вярваме, уверени сме, че Ти работиш с Израел. Мир на Израел, мир на Йерусалим, Господи. Пази Израел, Господи. Пази Йерусалим, Господи. Пази ги, много са враговете им, но Ти си обещал. Йерусалим ще стане тежък камък, който го повдигне, ще се изкиляви. Израел ще стане светило, околните народи слама и жито, и те ще изгорят, но светилото ще остане, защото Ти, Господ, си го казал и то ще бъде така. Напразно се мъчат народите. Ти ще разпръснеш враговете им. Напразно се мъчат атеистите да унищожат църквата в България. Ти ще им се присмееш и ще запази църквата си в България. Пъртите адови няма да надделят на църквата в България. Слава да бъде нимит! Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Разкривай кръци, разбойници и мошеници, които се промъкват, антихристи, магьосници и сатанисти, разкривай делата им, изобличавай ги и води ги към покаяние. Както в Ефес се покаяха магьосниците, така в България магьосниците да се покаят. Доведи ги, притисни ги до стената. Шамаросай ги, ако трябва, но докарай ги до покаяние. Да не горят в огъня наши сънародници. Господи, слава Тебе! Благодарим Ти, благослови домовете ни, пази живота ни, имота ни. В Твоите ръце се оставяме. И сега всички заедно, Господи, Те молиме. Желаеме, Отче Свати, да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш,
Твоето си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници, и не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата, и славата, во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил от Духа Святого и Дева Мария и стана човек и е разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от ясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца и Слава, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Дръжте, Павле. Отче святи и праведни, ти, който обитаваш тази църква, в която се намираме и ние, в единението с теб ние вярваме, че тези болни, които са оставили своите дрехи с вяра, ще бъдат изцерени. Благодарим ти, Исусе Христе, че във всеки миг на нашия живот ти си с нас. Дори когато те отхвърляме, ти отново ни каниш, нашепваш ни, но не ни настояваш. А ние трябва да се опитваме и да се стараеме всячески да се доближаваме до тебе. И когато сме болни, и когато сме здрави, винаги да имаме една истинска вяра, едно истинско посвещение на теб, защото без теб нищо не можем да сторим. Абсолютно нищо не можем да направим, защото ти си нашия Създател, ти си нашия Укрепител, ти си нашия Баща, ти си нашия Изповедник, ти си нашия Изцерител. Ти си всичко това и ние можем само да благодарим за такъв велик Творец, какъвто си ти, за такава велика любов, вяра и надежда, и да се съединяваме с това, всичко това, да се молим да пребъдваме и да вярваме и да искаме и да знаем, че края ще е велик, края ще е съвършен, края ще е истински, вечен живот и спасение, тогава когато безрезервно вярваме в теб. Амин. Така, може да седнете. Имам едно видение само. Така ли?
Когато споменаме за взете на брат Димитър и сестра Мария, виждаме една картина, все едно съм на вертолета или балон и гледам отгоре надолу към земята, някакъв грях, то нещо като постройка и изведнъж от това почна да се оформя нещо като кубе и се извиси един много фин кръст, като на католическата църква. Само две фини грели, висок, аз отгледам кръста отгоре. Все едно е да кажем месинговна и позлатен не жилия. Просто голям кръст се извиси, а го гледам отгоре така. Покриваме някаква сграда. Страдания. Ако не се покая, не се промени, очаква от Господ страдания. Кръста е страдание. За бележките виждам бели гълъби. Най-вероятно молитвите са чути и отиват при Бога. За немощния дух чувам три думи – пленници на света. За Стайко и за съпругата му за единение виждам един дамски електронен часовник, който показва 22 часа. Не знам какво ще рече, може би има малко време. И за момче, което е пленено от алкохола, чувам сатанински смях, такива кикотене на бесовете. Радват се бесовете. Също, когато се моли за, по пътищата за хората, движещи се по пътищата, по телевизията даваха една група християни, които православни, които направиха служба на пътя и качиха една огромна икона на един пикап и пуснаха пикапа по този път. По този път е имало страшно много катастрофи. Казвам на всички, които пътуват и то на далечно разстояние, молете се наистина, ако искате носете икона, правете каквото искате, но винаги, особено по опасните пътища, се молете, защото жестоко е, особено напоследък виждам жестоки катастрофи. Колите изобщо не мога ги познаеш, писа. На кюфте са премазани. Мои близки също пострадаха при катастрофи. Непрекъснато им говоря, им казвам, пазете се, молете се, винаги се молете. Където и да ходите, каквото и да правите, и пеша да ходите, и в колело, и както и да ходите, се молете. Извън къща. Жив излизам, моля те, прибери ме жив. Упади ме, запази ме. И здраво. Да, друг, има ли някой, някой откровение? Ела, тука брат Антонио да си чува. Да. За сестра Стойна, една жена, сега сестра ли е, не знам, Шейна виждам, брат Петър. Каква? Шейна, за Стойна. Ама ела, тука да те чува или там? Аз няма да се снимам. Не, аз не се притеснявам. А коя сестра Стойна? Стойна, Стойна. А Шейна? Шейна. Е парзаля се. И я говорихме, тя изповяда греховете си. Но вижте сега, това разкриване на информатори по църквите пак е работа на дявола. Не мислим, че Господ ги разкрива. И сега тая сестра Стойна има проблеми, сина и не е добре. Еми аз вика си чета дома, не имам доверие на пастирите, не имам доверие на свещениците. Ама ти не отиваш заради пастира и заради свещеници. Ти си отиваш заради Бога в църквата. Отивай си заради Бога, ако идвате заради мене, каква полза имате? Ето, това е парзалянето на тая жена. Тя, дявола я парзаля, какво ще правиш при този пастир, той е информатор? Къде ще ли поварен свещеник и той е информатор, не видиш го, той пуши, пие. А ти не отивай заради него, ти си отиваш заради Бога, а той си отговаря. Той ще му държи Господ сметка, па ако иска да му прости, Господ ще му прости. Ти можеш да го спреш да му прости. И апостол Петър три пъти се отрече. Прости ли му Господ? Прости му.
Ако сме ние, ще кажем, о, то три пъти се отрече, ще го пратиме в Ада. А тя, дявола е пързаля с тая жена. Не дай да ходиш на църква, ама викам, ти имаш проблеми, сина ти не е добре. Там мястото ви е в църквата. Там ви е място. Нали, повярвали си, добре, ходила си в евангелска църква, сега ходи, ходила сега в православна, разочарована от свещеника, не искай да ходи там. И може, ще се разочаровате от човеците, даже ще попаднете под проклятие. Защото е писано, проклет, който гледа над човека и прави човешка мишца своя опора. Опората, ако ви е в моята ръка, загубили сте. Опората ви да бъде в Господ, в Исус. Така, по-натам. За болните от грип, виждаме един шадраван, брат Петре, така и вода. Живата вода да бъде. Молете се, пазете се от греха, грипа не ме да се докосне до вас. Пазете се от греха. Грипа е дух. За мен е дух. А холерата е дух. Една наша леля имала, Бог ѝ е давал сърища, когато е имало холера в България. Вика един парцалив, грозен човек, влиза в един дом и в този ден сутринта писъц, някой е починал. На другата нощ влиза в друг дом. И след това накрая той си тръгва и казва, не, отивам си, и холерата изчезва. Ама той има микроби, и има. Ама тия микроби ги ръководи някакъв дявол. Не искам никого да обвинявам, но откъде знаят сега, че ще има три штампове, нали, штама, грип и предупреждават народа. Тая есен и тая зима ще има три. Откъде знаят? Откъде знаят? Господа ни опази. Абе Господа ни опази от тия антихристи. Добре, хора там. За Йордан от пещера, една плочка, брат Петри, като тротуарна, така може би малко по-малка и щупена, така едно парче или тротуарна плочка. На него съм правил операция, тук съм отрезали, ама има нещо щупено. Не знам какво означава тая плочка, какво може, кой се сеща. Сега, докато се молихме, нека си, нали, основата е Христос, канарата. Да, канарата. Там плочката нещо, основата нещо да му е спукана по някакъв начин. Основата, вярата му да се е разклатила. Защото той пък има там две дъщери, които ту са добре, ту не са добре, ту се обличат, ходят на църква, покая се целият дом, повярваха целият дом. Добре, ще им предам. И за малката бойка, една така в един ъгъл горе, гледам една боболечка си. Еми боболечка е, тя сега пристига. И тая боболечка я държи дома и тя пристига на Амина. Бог да я благослови малката бойка, да я освободи от тая боболечка. Алилуя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. С народа ни. Амин. И с църквата му в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин.